Джули Кагава, вечната песен, на Ник. Твоите идеи са безценни. И на читателите ми. Вашите сълзи хранят моята муза. Част, Първо Римско, Демон, глава 1. Портата на селището скърцаше на вятъра, люлееше се на панките си и се удряше леко в стената, ритмично почукване, което отекваше в тишината. Студен вятър се вихреше през отвора, а миризмата на кръв висеше във въздуха като тежко одеяло. Той е бил тук, прошепна Канин до мен. Господарят вампир беше тъмна статуя на фона на падащия сняг, неподвижен и спокоен, но с мрачни очи. Огледах безучастно оградата, вятърът дърпаше пълтото ми и правата ми черна коса. Има ли смисъл да влизаме? Сарен знае, че го преследваме, отвърна той тихо. Искал е да видим това. Иска да знаем, че той знае. Вероятно зад тази порта ни чака нещо. Стъпки изскърцаха по снега, чакала ни заобиколи, черното му кожено пълто пърхаше зад него. Жълтите му очи светеха зловещо, когато надникна през портата. Ами тогава, рече той и усмивка разкри връхчетата на зъбите му, що ме положил толкова усилия, не бива да караме от качалката да чака, нали? Мина уверено през счупената порта и продължи към миниатюрното селище зад нея. След миг колебание с Канин го последвахме. Зад стената миризмата на кръв се засили, но нищо не помръдваше по тясната пътечка, която криволичеше между къщите. Разнебитените дървени и ламаринени саборети ни бяха притихнали и тъмни, докато навлизахме все по-навътре и подминавахме покрити с сняг веранди с празни столове. Всичко изглеждаше непокътнато, недокоснато. Нямаше тела. Нямаше осъкатени трупове в леглата, нямаше кръв, плиснала по стените на малкото домове, в които влязохме. Нямаше дори мъртви животни в ограждението близо до пътя. Само сняг и пустош. И все пак тук витаеше миризмата на кръв, висеше във въздуха и караше стомаха ми да се свива от болка, а глада да вилнее. Потуших го и стиснах зъби, за да не изръмжа от безсилие. Беше минало много време. Имах нужда от храна. Миризмата на кръв ме подлудяваше, а липсата на хора направо ме вбесяваше. Къде бяха те? Не можеше цяло селище просто да изчезне безследно. И тогава, докато вървяхме по пътеката около пасището към огромния обор на върха на хълма, открихме жителите на градчето. Голямо голо дърво се издигаше до обора, кривите му клони посягаха към небето и се извиваха под тежестта на десетки тела, провесени на въжета с главата надолу. Мъже, жени, дори няколко деца се полюшваха на вятъра, а ръцете им висяха вкоченени и бели. Гърлата им бяха прерязани и снегът под дървото чернееше от кръв. Миризмата ме връхлетя отново и аз стиснах юмруци, защото гладът разкъсваше вътрешностите ми с яростните си ногти. Ясно, измърмори чакала, който гледаше дървото с скръстени ръце, не е ли тържествено? Гласът му беше напрегнат, сякаш и той бе на ръба. Предполагам, че за това не срещнахме и една торба с кръв по целия път от Ню Ковингтън до тук. Изръмжа, поклати глава и устните му оголиха зъбите. Този тип наистина започва да ме вбесява. Преглътнах глада и опитах да се концентрирам въпреки мъчителната болка. Джеймс, не ми казвай, че ти е жал за горките ходещи мръвки, подразних глас, защото понякога единствено заяждането с чакала успяваше да отклони ума ми от всичко друго. Той извъртя очи. Не, сестро, ядосен съм, защото не са имали благоприличието да останат живи, за да мога да ги изям, отвърна той и зъбите му проблеснаха. После пак се втренчи жадно в телата. Проклетият Сарен. Ако не исках толкова много да очистя тоя психопат, щях да пратя всичко по дяволите. Продължи ли така, ще трябва да се отклоним от следата, за да търсим мръвки, чието гърла не са разпорени, което вероятно е и неговата цел. Той въздъхна и ме погледна подразнено. Щеше да е много по-лесно, ако не беше видяла сметката на джипа. За последен път ти казвам, изревах аз, че просто посочих улица, която не беше блокирана. Не аз сложих онези пирони по пътя, за да минеш през тях. Алисън. Спокойният глас на Канин прекъсна спора ни и ние се обърнахме. Създателят ни стоеше до ъгъла на обора и мрачно ни кимна да се приближим. Хвърлих последен поглед към дървото с ужасните плодове и тръгнах към Канин, като отново усетих острието на глада. Оборът смърдеше на кръв дори повече от клоните на дървото. Вероятно защото цяла стена беше омазана с нея, с засъхнала, почерняла кръв, нанесена на вертикални ивици. Да не спираме, каза Канин, щом с чакала се приближихме. Гласът му беше спокоен, но аз знаех, че и той е не по-малко гладен от нас.
Може би дори повече, защото още се възстановяваше от преживяното в Нюковингтън, когато беше на ръба на смъртта. Тук няма оцелели. Погледна мрачно към дървото. А ние нямаме време. Сарен ни очаква. Как разбра, старче? Попита чакала, който ме последва до стената на обора. Да, това е творбана от качалката, но може да го е направил само за красота. Сигурен ли си, че знае, че идваме? Канин не отговори, а посочи към омазаната стена до нас. Погледнах я, но не видях нищо особено. Освен, че беше покрита с кръв. Но чакала се изхили безрадостно. О, копеле такова! Поклати глава и се втренчи в обора. Много сладко. Да видим дали ще си толкова забавен, когато те пребия до смърт с собствената ти ръка. Какво има? Попитах аз, явно пропусках нещо. Вгледах се пак в обора. На какво се смееш? Не виждам нищо. Чакала въздъхна, хвана ме за яката и ме издърпа от стената. Ей! Изръмжах аз. Пусни ме. Какво правиш, по дяволите? Той не ми обърна внимание, а продължи да ме влачи назад. Спря на десетина крачки от стената, аз се изтръгнах от хватката му и се озъбих. Какъв ти е проблемът? Той посочи към обора. Погледнах стената и се сковах. Сега вече виждах за какво говореха. Сарен, помислих си и познатата студена омраза се разля из вътрешностите ми. Извратено копеле такова. Това няма да ме спре и няма да те спаси. Когато те намеря, ще съжалиш, че някога си чул името ми. По стената на обора с кървави, високи 3 метра букви беше изписан един въпрос. Той доказваше извън всякакво съмнение, че Сарен знае, че сме по петите му. Освен това означаваше, че вероятно вървим право към капан. Още ли сте гладни? Бяха изминали 2 седмици, откакто напуснахме Нюковингтън. 2 седмици път по безкрайните, покрити с сняг шосета. 2 седмици студ, пустоши мъртви, притихнали градове. Празни къщи, оплетени от растителност, пусти улици, изкорубени коли, които ръждясват в канавките. Никакво движение, освен щуращите се диви животни, големи и малки, които бяха превзели улиците след изчезването на хората. Джипът, както чакала не пропускаше да изтъкне, се прецака и ни остави да бродим пеша по пустите пътища в преследване на един луд, който знаеше, че идваме. И който винаги беше на крачка пред нас. Канин каза, че времето ни изтича и в известен смисъл беше прав. Онова, което Сарен притежаваше, онова, което носеше със себе си, означаваше край за мнозина. Вероятно дори за целия свят. Сарен притежаваше мутирала версия на вируса на червените дробове, който бе унищожил света преди 6 десетилетия, но сега се завръщаше с гаден страничен ефект, убиваше и вампири. Ние тримата, аз, Чакала и Канин, бяхме изложени на този вирус в Нюковингтън и станахме свидетели на истинския ужас от новата чума. Хората се превръщаха в обезумели създания, които пищяха, смееха се, раздираха лицата си и нападаха всичко живо по пътя си. За вампирите беше дори по-страшно, вирусът разяждаше мъртвата им плът и те започваха да гният отвътре. При последния ни сблъсък с Сарен ние разбрахме, че вампирът-безумец е използвал Нюковингтън само като пробен терен, а истинските му намерения са много по-зловещи. Той възнамеряваше да убие всички. И хора, и вампири. Да помете света, както сам себе изразил, и да го остави да се изцели. Когато отново пуснеше вируса, нищо нямаше да го спре. В плана му обаче съществуваше малък недостатък. Ние имахме лекарство. Или поне щяхме да имаме лекарство. Тази малка надежда за целия свят сега се намираше в Едем. Това искаше Сарен, лекарството, за да го унищожи или да го обърне срещу нас. Той смяташе, че го преследваме по пътя към Едем, за да го спрем, да му попречим да унищожи лекарството или да пусне своя вирус. Мислеше, че се опитваме да спасим света. Но той нищо не знаеше. Не ме беше грижа за Едем. Не ми пукаше за вируса, за лекарството и изобщо за целия свят. Не ме беше грижа дали хората ще открият лек за беса и дали ще спрат новата чума на Сарен. За мен хората вече нямаха никакво значение. Те бяха храна, а аз бях вампир. Бях приключила с преструвките, че не съм чудовище. Но щях да убия Сарен. Той щеше да умре заради онова, което беше направил, заради онова, което беше унищожил. Щях да го разкъсам и да го накарам да страда. Онази нощ, когато за последно се изправихме пред лудия вампир в Нюковингтън, ние бяхме 4.
Онази нощ аз му отсякох ръката и го оставих да избяга в мрака, но само за да се завърне и да извърши най-ужасното си деяние. Тогава бяхме четирима, аз, Чакала, Канин и още един. Но вече не можех да мисля за него. Него го нямаше. Аз все още бях чудовище. Ей! Чакала внезапно забави крачка, за да ме изчака, докато се влачех след тъмната внушителна фигура на Канин по прострелия се през замръзналата равнина път. Селището и изкланите му жители бяха останали на няколко километра зад нас и вятърът най-сетне спря да довява миризмата на кръв. Това обаче не потуши глада. Усещах го и сега като непрестанна пулсираща болка, готова да се разгори в истински пожар от сурова, неумолима нужда и при най-малката провокация. Той ме караше дори да се взирам в Чакала и да съжалявам, че не е човек, та да мога да се извъртя и да забия зъбив шията му. Чакала, изглежда, тънеше в блажено неведение за тези ми мисли. Не му обърнах внимание и се втренчих право напред, не бях в настроение да се разправям с него или да слушам противните му саркастични коментари. Това, разбира се, никога не е спирало моя брат по кръв. Сестричке, рече той, какво мислиш? Да убием ли дъртия гадняр, когато най-сетне го докопаме? Аз предлагам да го измъчваме, докато издържи. Той щракна с пръсти. Може да го вържим на половина изложен на слънцето. Това е много интересно. Направих го преди няколко години с едно немъртво копеле, което много ме вбеси. Светлината започна от краката му и пълзеше към лицето. Мина много време, докато ритна камбаната. А накрая пищеше и ме молеше да му отсека главата. Той се изкикоти. Много искам да гледам как се реанимира така. Стига това да не разстройва нежната ти душа, разбира се. Пак се изхили, златистите му очи сякаш прогаряха дупка в главата ми. Само исках да те подготвя, сестричке, в случай, че решиш да послушаш милосърдното си сърце и да се обърнеш срещу мен. Разбира се, ако имаш предложение как да постъпим с дъртия психопат, много бих искал да го чуя. Не ми пука, отвърнах. Прави каквото искаш. Стига аз да нанеса последния удар, друго не ме интересува. Чакала изпухтя. Е, така не е много забавно. Не отговорих и тръгнах по-бързо, за да се отърва от него, но и той ускори крачка. Стига, сестричке, къде е онзи противен морал, който хвърляше в лицето ми на всеки две секунди? Така не мога да изпитам никакво удоволствие от непрестанните подигравки с него. Защо говориш с мен? Попитах, без да го поглеждам. Чакала изпъшка с раздразнение. Защото ми е скучно. А старецът се надува и не ми обръща внимание. Той кимна към Канин, който вървеше на няколко метра пред нас. Подозирах, че ни е чул, но с нищо не го показа. На Чакала вероятно не му пукаше. И защото искам да знам какво мислиш за нашия великолепно смахнат сериен убиец. Махна нетърпеливо към равнината край нас. Остава много път до Едем и аз имам усещането, че няма да намерим и една торба с кръв, поне жива, де, чак до острова на мръвките. Не ми харесва особено идеята да се изправя пред онзи лунатик, когато ти и Канин вече берете душа. Озърнах се към него и се смръщих. Ами ти? О, не се притеснявай за мен, сестричке, ухили се Чакала. Аз винаги се оправям, каквото и да става. Просто искам да изтъкна, че тактиката на безплодни нивя, която Сарен е предприел, ще затрудни много нещата за теб. Още ден-два така и първият човек, на когото се натъкнем, ще бъде разкъсан на парченца, и точно ти ще го направиш. Свихра мене. Откровенията на Чакала не ме изненадваха и установих, че наистина не ми пука. Където и да отидеше Сарен, в което и забутено кътче на страната да се свреше, щях да съм по петите му. Каквото и да направеше, колкото и бързо да бягаше, аз щях да го хвана и тогава щеше да си плати за стореното. И какво? Попитах и пак забих поглед в пътя. Аз съм вампир. Какво значение има? О, моля те. Чувах съжалението в гласа му, съжалението и отвращението. Хайде стига с тези преструвки, вече не ми пука. Знаеш, че все някога ще трябва да се изправиш пред това. Студен умрук сграбчи вътрешностите ми. Чакала не говореше за храненето. Събудиха се спомени за него, но чудовището се появи и ги погълна, преди да почувствам каквото и да било. Вече се справих с това, отвърнах спокойно. Не, не си. Гласът на брат ми внезапно стана по-твърд. Само си го заровила. И ако не се справиш с него скоро, то ще изскочи в най-лошия момент. Вероятно, когато се изправим пред Сарен.
Защото така работи умът на този психопат, той знае точно какво да каже, за да ни обърка и да добие пълно предимство. Тогава ще те убие, а това ще ме ядоса и ще трябва да го направя лично. По-добре внимавай, чакал. Гласът ми беше леден. И пуст, защото не чувствах нищо дори сега. Може да си помисля, че те е грижа. О, надявай се, сестричке. Той се ухили и се отдръпна. Тогава спирам да говоря. Но ако открием Сарен и той каже нещо, което те разбие, не очаквай аз да събирам парчетата. Не се тревожи за това, помислих си, докато се отдалечаваше и клатеше глава. Проблесна спомен, накъсен, неразличим, и вътрешният ми демон го изтласка обратно. Вече не остана нищо за разбиване. Сарен не може да ме засегне. Изминахме още няколко километра през пустите, покрити с сняг равнини, докато звездите изтляваха, а източният хоризонт започна да розовее. Канин свърна от пътя и се насочи към сив, порутен обор, който клюмаше в края на буренясало поле, а до него имаше ръждясал силос. В древната сграда миришеше на муха и беше пълно с потрошени гради и купчини гнила слама. Но пък беше тъмно, уединено и по покрива нямаше много дупки, през които да се промъкне слънцето. Като не обръщах внимание на възраженията на чакала, че не искал да спи в мръсен, пълен с плъхове обор, аз отворих прогнилата вратичка на една ясла, намерих си тъмно ъгълче зад купчина смръдливо сено и потънах зад стената на съня. Само за миг споменът се размърда отново, като фрагменти от нечия друг живот, надигна се от мрака. Спомних си друг такъв обор, топъл и задушен, огласен от тихото блеене на животните и шепота на хората около мен. Слама, фенер и уилт. Едно малко козле на черни петна седи в скута ми, а две човешки деца се притискат до мен и гледат как го храня. Чудовището се надигна. И тогава бях гладна и гледах спящите, нищо не подозиращи деца, оголили тънките си шии пред вампира, до когото се бяха сгушили. Спомних си как се наведох към врата на детето в скута ми, зъбите ми се издължиха и се плъзнаха от венците. А после се осъзнах ужасена. Изтичах от обора, преди да изгубя контрол и да убия две невинни деца в съня им. Чудовището се изсмя на този спомен. Изглеждаше толкова, толкова отдавна. Преди цял живот. Сега, когато гладът разкъсваше с ногтите си стомаха ми и прогаряше контурите на съзнанието ми, аз мислех скупнеж за спящите хора, които бяха така уязвими до мен, представях си как се навеждам и довършвам онова, което тогава започнах. Следващата нощ не беше по-различно. Още пусти равнини. Отново неотъпкан сняг скърцаше под мотушите ни и безкраен път се виеше на северо-исток. Гладът бе станал още по-силен и ме правеше раздразнителна и свирепа. Бях се концентрирала в усилието да вървя и се опитвах да не обръщам внимание на болката, която отказваше да си отиде. Усещах чудовището в мен опасно близо до повърхността, студено, тъмно същество, което ръмжеше и не спираше да шава, винаги търсещо. То можеше да чуе шум от малки крачета в мрака, енот, опосум или други нощни твари, които се щураха из храстите. То можеше да усети прелитането на прилепите над нас и да надуши дълбоките, бавни дихания на елените, скупчили се заедно сред храсталаците. То искаше да напада, да се нахвърли върху нещо живо, да го разкъса и да излее гореща кръв по снега и в гърлата ни. Но то знаеше, както знаех и аз, че няма смисъл да се губи енергия в лов на животни. Те нямаше да утолят глада. Само една плячка щеше да запълни празнотата в мен, а точно тя не можеше да бъде открита никъде. И така, ние вървяхме, Канин водеше, а аз и чакала го следвахме. Трима вампири, които нямаха нужда от почивка, не усещаха студ, умора и вятър, пътуваха през един опустошен свят, който би убил повечето от човеците. Всъщност, вече го беше направил. А Сарен бе на път да довърши започнатото. Внезапно Канин закова насред пътя и се обърна, изглеждаше нащрек. Аз спрях изненадана и леко притеснена. Не бяхме говорили много след напускането на Ню Ковингтън. Мълчалив и студен, господарят вампир винаги вървеше отпред, без да поглежда към своите потомци. Това ме устройваше. И аз нямах какво да му кажа. Сега между нас се издигаше стена. Усещах разочарованието му, виждах го в погледа му всеки път, когато чакала направеше някой злостен коментар по адрес на човеците и торбите с кръв. Аз мълчах. Но дори неизреченото неодобрение на Канин не можеше да промени факта, че съм чудовище. Някой идва, рече той, докато се взираше в пътя зад нас. Аз се обърнах и напрегнах сетивата си, но нямаше смисъл.
Ревът на двигател разкъса мрака. Приближаваше се. Гладът отново се събуди и напираше да изскочи, чудовището се размърда нетърпеливо. Щом имаше коли, значи имаше и хора, а хората бяха храна. Представих си как забивам зъби в шиите и ми горещата кръв нахлува в устата ми. Усетих, че зъбите ми се издължават и от гърлото ми се надигна ръмжене. Назад, рече Канин, когато ме подмина. Озъбих му се, но той вече беше с гръб към мен и не забеляза. Махнете се от пътя и двамата. Ревът на двигателя наближи и фаровете заблещукаха между дърветата. Малцина ще спрат при вида на трима непознати на пуст път посред нощ. По-добре да видят самотен невъоръжен пътник. После повтори по-твърдо, махни се от пътя, Алисън. Чакала вече се беше отдалечил и се стопяваше в сенките. Канин дори не ме поглеждаше, взираше се в приближаващите светлини. Аз изръмжах, но отстъпих от настилката и се плъзнах зад едно голямо разкривено дърво до пътя. Зачаках. Гладът ме раздираше, а демонът жадуваше за насилие. Светлините станаха по-ярки и от завоя се появи микробус, който на времето е бил бял, а сега беше повече от ръжда, отколкото от метал. Канин пристъпи напред и размаха ръце. Колата се понесе към него и го окъпа с светлината на фаровете. Не забави. Извикам Канин, ускори и един мъж подаде глава от прозореца на пътника. Ухили се, вдигна черен пистолет и се прицели в него. Канин отскочи назад, когато няколко изстрела прогърмяха и проблеснаха в бяло в мрака. Микробусът отмина звой на клаксон и груб смях, а чудовището в мен се надигна с рев. Изскочих озъбена точно когато микробусът ме наближаваше и измъкнах катаната. Замахнах към една от предните гуми, мечът я разряза и изби искри от метала, а микробусът рязко зави с стържене и се заби право в едно дърво. Скочих след него, силен глад гореше във вените ми, чудовището пищеше пронизително в ума ми. Шофьорът и пътникът лежаха окървавени и неподвижни сред отломките от предното стъкло, но страничната врата се отвори и от нея излязоха двама едри мъже с пистолети. Втурнах се към тях, единият се олюля и вдигна оръжието си. Мечът ми профуча, мъжът изкрещя и пистолетът падна на земята заедно с двете му ръце. Вторият излая с ужас някакво проклятие и опита да избяга. Беше стигнал до дърветата, когато го настигнах и забих зъби в шията му. Гореща, опияняваща кръв изпълни устата ми. Изръмжах от удоволствие и потънах в усещането, докато човекът се отпускаше в ръцете ми. Защо изобщо се бях притеснявала от това? Не можех да си спомня. Е, това беше невероятно. Четирима човеци. Е, двама са мъртви, а третият кърви доста обилно. Студеният дразнещ глас наруши екстаза ми. Вдигнах глава и по брадичката ми се стече топла кръв. Канин и чакала стояха до смачкания микробус. Канин гледаше как безръкият, обезумял човек се гърчи на земята, стене и хлипа, а чакала се взираше в мен полуразвеселен, полуотвратен. О, не се притеснявай от мен, каза той. Продължавай, наслади се на торбата с кръв. И без това не съм гладен. Преглътнах и извадих зъбите си от човека. Чувствах се малко виновна. Канин и чакала също бяха гладни, а аз опустошавах единствения читав източник на храна. Вампирите не се хранят от мъртъвци, дори от пресни мъртъвци. Да пиеш кръв от труп е същото като да пиеш кръв от животно, не утолява глада. Да не говорим, че повечето вампири го намират за отвратително. Нашата жертва трябва да е човек, и то жив. Това бе едно от древните ненарушими правила, по които живеехме. Едно от правилата, които никога не се оспорват. Обърнах се и повлякох плячката си към чакала, който ме гледаше развеселен и гневен. Ето, казах аз, блъснах човека към него и той се свлече безжизнено на земята. Този още диша, аз приключих. Чакала изви устна и рече с презрение. Не ти искам остатъците, сестричке. Аз се ухилих. Добре, тогава да го довърша ли? Той ме изгледа кръвнишки, пристъпи напред и вдигна мъжа от земята. Главата му се люшна назад, шията му беше цялата в кръв. Чакала заби заби от другата страна на гърлото. Озърнах се към микробуса и видях как Канин внимателно полага безръкие на земята, където той застина неподвижно. Чуканчетата на ръцете му вече не кървяха и кожата му белееше. Зачудих се колко ли кръв е успял да изпие Канин от него. Вероятно не много, но дори малко беше по-добре от нищо. Трябваше да отсека само едната му ръка. Или пък крак. Тогава нямаше да може да избяга. Някаква част дълбоко в мен се сви ужасена от мислите ми. Старата Алисън,
която още беше човек, закрещя, че това е лошо и не бива да се държа така. Но гласът ти беше съвсем тих, едва различим. Потреперих и чудовището в мен го погреба под студено безразличие. Твърде късно е, казах си, когато блажената безчувственост се разля отново в сърцето ми. Знаех какво представлявам. Съчувствие, милосърдие, съжаление, те нямаха място в живота на един вампир. Старата Алисън беше упорита, щеше да отнеме известно време, докато умре напълно, но вече чувах гласа и все по-рядко. Накрая щеше да изчезне съвсем. Обзета от вампирско безразличие, аз се обърнах към създателя си. Канин беше отстъпил от мъртвеца и се взираше в тъмната вътрешност на микробуса. Мимолетна болка прекоси лицето му, преди чертите му да се отпуснат отново. Приближих любопитно до него и надникнах вътре. В микробуса имаше още едно тяло. На млада жена, горе-долу на моята възраст, облечена с мръсна бяла рокля. Ръцете й бяха вързани отпред и тя лежеше свита до стената на микробуса. Вратът й беше изкривен под странен ъгъл. Къдрава руса коса се спускаше по край лицето й, а стъклените сини очи си взираха в нищото. О, не! Тя е отвлечена, невинна. Аз съм виновна. За миг ми прималя. Очите на мъртвото момиче сякаш се взираха обвинително в мен. Аз я убих. Не разкъсах гърлото й, нито бях отсякла главата й, но въпреки всичко тя беше умряла заради мен. Усетих мрачния поглед на Канин с гърба си и чух стъпките на чакала по тънкия слой сняг зад нас. Той се приближи и надникна над рамото ми. Хе-ме, изсумтя, сякаш бе видял мъртва птичка на тротуара. Вече знаем защо се бяха разбързали толкова тези копелета. Жалко, че и тя умря, още съм малко гладен. Пак изсумтя и аз усетих как извръща обвинителния си поглед към мен. Фонзи човек, когато така любезно ми предостави, не беше останало почти нищо. Не знаех, че тя е тук, прошепнах, без да се обръщам. Нямах представа на кого го казвам, на Канин, на чакала или на себе си. Не знаех. Но това не беше извинение. Канин не каза нищо, просто се обърна и се отдалечи, но както винаги мълчанието му беше най-красноречиво. О, стига де, свираме не чакала. Голяма работа. Още едно доказателство колко крехки са тези мръвки. Само да ги погледнеш и вече са си струшили шибаните вратове. Той се обърна към мен и се ухили. Не се тормози толкова, сестричке. Тя и без това нямаше да изкара дълго, не и там, на където се бяха запътили. Ти и направи услуга, повярвай ми. Вгледах се пак в момичето и усетих как чудовището се надига, студено и практично, и погребва вината. Какво значение има? Прошепна то. Убила си още един човек. Не ти е първият и няма да е последният. Те са плячка, ти си вампир. А ние сме убийци. Да, въздъхнах и се извърнах от микробуса, от момичето и невиждащите и обвиняващи очи. Чакала беше прав, вече нищо не можех да направя. Тя нямаше значение, още една смърт в безкрайния, вечен списък. Канин отново бе тръгнал по пътя и ние забързахме след него. Оставихме микробуса, мъртвите му пътници и още една малка част от моята човещина зад гърба си. Глава 2. След три нощи на пътя видяхме тяло. По-скоро то беше пръснато по целия път. Не беше останало много, освен оголените струшени кости на някое нещастно създание, които лежаха в тъмни лакви в снега. Тялото изглеждаше буквално разкъсано на парчета и оставено да изгние в средата на настилката. Бяхме се натъкнали на още един мъртъв град, където пътят минаваше между редици гниещи сгради, обрасли с растителност, полуразпаднали се, схлътнали покриви и разбити прозорци. На ъгъла имаше стара детска площадка. Сняг беше натрупал по люлките, а една ръждива шейна лежеше изкривена на земята. И тук бе пусто, като навсякъде. Сарен. Попитах аз, гледайки струшения скелет с смесица от гняв и апатия. Не беше човек, така че нищо не бе похабено и нямаше за какво да се съжалява. Но гладът в мен отново се развилия при вида на кръвта и настояваше да го отоля. Вече го разпалваха дори последиците от насилие. Исках да се усмири. Канин поклати глава. Не. Сарен не би си правил труда с животно. Не и ако е искал да изпрати послание. Освен това е твърде прясно. Направено е тази нощ. Бесни, предположих аз и той кимна мрачно. Ще можем ли да ги избегнем? Ще опитаме, отвърна той и си спечели изсумтяване от чакала. Но не можем да се отклоняваме от пътя си. Трябва да стигнем скоро до Едем, ако не за да убием Сарен, поне да му попречим да пусне вируса.
Той вдигна поглед към хоризонта. Страхувам се, че вече може да сме закъснели. Усетих лека тревога. Познавах хора в Едем. Хора, за които бях рискувала всичко само за да стигнат до своето свободно от вампири убежище. Кейлъб, Бетани, Сайлас и Тереза. Ако Сарен стигнеше там преди мен и пуснеше своя ужасен вирус, а ако най-сетне се добера до Едем и видя, че всички, които познавам, са мъртви. Или по-лошо, заразени, кървящи и раздиращи се. Спомних си усмихнатия Кейлъб, малката срамежлива Бетани и милата, търпелива Тереза. Те не подозираха нищо. Те си мислеха, че в Едем са в безопасност, а сега един безумец с ужасен вирус беше тръгнал право натам. Потреперих и мракът в мен се надигна да ме защити. Ако Сарен стигнеше до Едем преди нас, тогава онези хора щяха да са мъртви. Не можех да сторя нищо за тях, а и вече не беше моя грижа да ги защитавам. Те нямаха значение. Аз исках само да открия своя враг и да го разкъсам. Усетих тежкия поглед на Канин, мрачен и търсещ. Сякаш знаеше за какво мисля, както винаги. Срещнах непоколебимо очите му и чудовището се втренчи в него без разкаяние. Не много отдавна този поглед щеше да ме накара да се свия, да настръхна, да положа още усилия. Сега вече не ме интересуваше дори какво Канин мисли за мен. Той не каза нищо. Обърна се и тръгна с тежка стъпка на северо-исток. Ние го последвахме. Отново заваля, едри снежинки се спускаха от черното небе и кацаха по главата и раменете ми. Пътят продължи по край срутени сгради, изкормени магазини и бензиностанции и ръждиви коруби на стари коли. Голи дървета бяха избояли през настилката и покривите, клоните им бяха покрити след, а корените разпукваха камък, дърво и бетон, докато природата бавно поглъщаше града. Може би след още 60 години той щеше да изчезне напълно. Може би след още 60 години никъде нямаше да остане и следа от човешкия род. Ние обикаляхме из лабиринта от покрити с сняг коли, няколко смазани една в друга на кръстовището, и излязохме на кръстопът. Канин спря насред шосето и извади кинжала си. Тънкото смъртоносно острие проблесна в мрака и вампирът застина напълно неподвижен. Ние също спряхме. Те идват, каза тихо Канин. Ние веднага застанахме до него. Бившият крал на бандитите посегна под пълтото си, извади стоманената брадва, по чиято глава имаше стари петна от кръв, и я завъртя с лекота. Аз също измъкнах меча от ножницата, вдигнах извитото, остро като бръснач острие пред себе си и се заслушах. Стъпки. Провлечени стъпки в снега. Бяха много. Прииждаха от всички страни на кръстовището. Зърнах движение през морето от коли, сред които се стрелкаха бледи, разкривени фигури. Вой и дрезгав съсък се надигна във въздуха, скърцането на ногти по метал отекна в нощта. Вятърът донесе ужасната воня на смърт. Крайно време беше, изръмжа чакала, вдигна брадвата и зъбите му просветнаха в дръзка усмивка. Гласът му отекна странно в мрака и воят около нас се засили. Хайде, копилета! Нямам търпение да отсека нечия глава. Сякаш в отговор, едно създание скочи на покрива на колата до него. Вече почти не приличаше на човек, с сплъстена коса и бяла кожа, опъната по мършавото тяло. Смърдеше на мъртвец. Безумните бели очи без ириси и зеници се кокореха към нас, бесният оголи на щърбените си зъби и се хвърли звой. Натъкна се на брадвата на чакала, който се извъртя и разби главата му във вратата на една кола с кух трясък и сред дъжд от стъкла. Тъмна кръв плисна по метала и бесният се свлече в снега с разцепен череп. Чакала вдигна глава и изрева зловещо, когато цяло пълчище бледи пищящи създания се покатериха по покривите и по капаците на колите и се спуснаха към нас. Моето чудовище също изрева, нетърпеливо да отговори на предизвикателството. И аз го освободих. Един бесен се хвърли към мен, ногтите му разсякоха въздуха. Замахнах с меча, посякох го през тънкия кръст и пръсна кръв. Още един скочи от капака на микробус и аз се извъртях към него, мечът полетя надолу и му отряза главата. Свирепа радост ме изпълни, когато главата на бесния тупна на земята и се изтърколи в краката ми. Скочих с рев на покрива на микробуса, готова да посрещна виещата сган. Бесните прескачаха, колите и посягаха с ногти към краката ми, за да ме издърпат долу. Аз се въртях и затанцувах по метала, скачах от покрив на покрив, сечах чудовищата, които ме следваха, и посягащите към мен ръце. Долу чакала и Канин се биеха рамо до рамо, смъртоносна двойка въпреки всички различия.
Брадвата на чакала се въртеше и сечеше плът, кости, черепи, запращаше изчадията към колите и паважа. Тънкият блестящ кинжал на Канин беше като вихър, докато той се въртеше грациозно сред мятащите се чудовища, пореше гърла и режеше глави с хирургическа прецизност. Те нямаха нужда от помощта ми и двамата се справяха доста добре. За частта от секундата, в която вниманието ми беше насочено към Канин и чакала, един бесен се хвърли на покрива до мен и замахна. Аз отскочих назад, завъртях меча да го посека, но усетих жилеща болка в лицето, когато ногтите му раздраха бузата ми. Пред очите ми се спусна червена пелена. Скочих с крясък сред пълчището и започнах да въртя катаната. Ръце и глави хвърчаха, докато си проправях път през ордата. Моят демон тържествуваше в тази касапница и виеше от удоволствие с всяко паднало тяло, което обагряше снега и колите наоколо с тъмна кръв. Сянка се спусна над мен, земята потрепери от силен рев. Завъртях се и видях огромен бесен, почти 2 метра. Голямата му ногтеста ръка ме удари по главата и аз паднах върху една кола сред дъжд от стъкла. Извисилият се над всички гигант изрева и пак тръгна към мен. Хвърлих се настрани, защото бесният удари по колата, ногтите му задраха в метала и оставиха дълбоки резки. Въпреки огромния си ръст, той беше кожа и кости. Кожата на корема му беше хлътнала така, сякаш бе залепнала за гръбнака. Но раменете му бяха масивни и тежките ръце висяха чак до коленете. От пръстите му стърчаха извити като сърпове ногти. Той изпищя и скочи към мен. Аз се извъртях настрани, изправих се и го посякох през кръста. Катаната мина през плът и кости и създанието се извъртя звой. Кръв плисна в очите ми. Примигнах, разтърсих глава и се опитах да фокусирам отново. Бесният ревеше и размяташе дългите си ръце, а аз посрещнах удара, като стоварих меча върху едната му предмишница. Острието потъна дълбоко, но той все пак успя да ме блъсне и аз се проснах в снега. Беше силен и трябваше да посека жизнено важен орган, за да го убия. Надигнах се на 4 крака, без да пускам меча. Но преди да успея да стана, нещо ме хвана за тила, вдигна ме от земята и ме запрати надолу с съкрушителна сила. Усетих как носът ми се счупи, челюстта ми изпука и зад очите ми лумна болка. Създанието ме блъсна още 3 пъти в земята и при всеки удар се трошаха кости. Накрая се обърна и ме захвърли към капака на една кола. Стъкла се забиха в плътта ми и новите остриета на болката се сляха с агонията, която вече пулсираше в главата ми. Бесният измуча победоносно, заклатушка се напред и моят делириум внезапно се превърна в всепоглъщащ гняв. Без да обръщам внимание на болката, аз грабнах катаната от капака на колата и изревах предизвикателно към гиганта, който ме връхлиташе. Той замахна с огромния си юмрук, но аз се изплъзнах в страни и ръката му остави дълбока дупка в метала. Изръмжах и се хвърлих към него, отблъснах се от лакътя му и завъртях меча с всички сили. Острието мина през ключицата му и продължи през бледото му тяло, като го разпори от врата до корема. Огромното създание се олюля и туловището му се раздели на 2 части, които бавно се катурнаха към земята, потрепна веднъж и застина. Озъбена и издигнат меч, аз се озърнах за следващия нападател, но нищо не помръдваше в нощта. Ордата вече я нямаше, беше насечена на парчета около мен, а въздухът смърдеше на гадната им кръв. Бях сама. И ранена. Всичко ме болеше, и отвътре, и отвън. Имах нужда от храна, от кръв. Имах нужда да ловувам, но тук нямаше плячка. Болката отвътре отслабваше, знаех, че вече се лекувам, но бях гладна. Бях толкова гладна. Е, сестричке, не съм толкова горд, че да не призная, това беше почти впечатляващо. Подигравателен и предизвикателен глас отекна зад мен. Гладът изрева и аз се извъртях срамжене. На няколко крачки от мен стоеше вампир, който миришеше на кръв и сила, жълтите му очи бяха разширени от изненада. Беше по-възрастен от мен, вероятно по-силен, но това никога не ме бе възпирало. Озъбих се и пристъпих към него. Сестро, каза предупредително вампирът и вдигна ръце, едната стискаше окървавена брадва. Не ставай глупава. Овладай се. Не ме карай да ти размажа мозъка по асфалта. Гласът му изкънтя странно в главата ми, почти познато. Познавах ли го? Поколебах се, бях объркана, но яростната болка в мен се надигна и ме погълна. Обърнах се към вампира и изсъсках, покана и предизвикателство. За моя изненада той не отвърна. Алисън. Още една фигура се появи от лабиринта от коли и тръгна към мен.
Аз се свих назад, защото усетих неимоверната мощ, която се излъчваше от него. Първият вампир вече нямаше значение. Този беше много по-стар и много, много по-силен и от двама ни. Едно от копелетата я напердаши добре, чух да казва другият, но не разбрах думите му. На път е да обезумее. Не ни разпознава. Древният се вгледа в мен, тъмните му очи ме пронизаха и ме обзе страх. Не можех да се бия с него, той щеше да ме разкъса. Изръмжах и отстъпих, готова да избягам в сенките, далеч от това ужасяващо присъствие. Алисън, спри. Гласът на господаря, тих и убедителен, ме прониза и възпря. Погледни ме, продължи той, аз нямах избор, освен да се подчиня. Успокой съзнанието си, прошепна господарят, думите му укротиха вихрещия се мрак. Познаваш ме. И аз те познавам. Гласът му потече през мен, ставаше все по-познат и гневът започна да отстъпва. Спомни си, продължи господарят вампир, втренчен в мен. Спомни си какво се опитваме да постигнем. Гласът му стана по-твърд, строг и безкомпромисен. Не можеш да се поддадеш на безумието сега. Няма да го позволя. Кой съм аз? Най-сетне споменът нахлу. Затворих очи, сведох глава и отстъпих към капака на колата. Канин, прошепнах и всичко се завърна. Усещах зъбите, които опираха в долната ми устна, кръвта по бузата ми от ногтите на бесния и вътрешните поражения. Гладът припламна, болезнен и настоятелен, но аз го прогоних отново в мрака. Стъпките му изскърцаха по снега и той се извиси над мен. Пламнах от срам. Бях загубила контрол. Бях допуснала онова, което се кълнях, че няма да допусна. Бях на стъпка от безумието, от загубата на контрол заради глада, и бях готова да се нахвърля на всичко живо. Не, Алисън. Не се самозалъгвай, изскочи истината и аз изстинах. Ти не изгуби контрол над демона, този път ти го призова. Поддаде му се доброволно. И Канин го знае. Зле ли си ранена? Попита създателят ми мрачно и неодобрително. Стиснах юмруци върху метала, за да отблъсна срама и остатъците от глада, после се надигнах да го погледна. Ще се оправя, отвърнах спокойно, изтръсках кръвта от катаната и я прибрах в ножницата. Отказвах да се чувствам виновна, отказвах да позволя на Канин да ме накара да се срамувам за стореното. Бях зле ранена, а безумието бе част от живота на вампирите. Рано или късно всички губим контрол. Не внимавах, прошепнах и се извърнах от създателя си. Видях чакала да стои в края на улицата. По-лесно ми беше да гледам него. Моят кръвен брат беше скръстил ръце на гърдите си и ми се хилеше, но това бе по-поносимо от разочарованието в очите на господаря вампир. Няма да се повтори. Ще се повтори, каза Канин и мина покрай мен, но в противоположната посока. Аз примигнах след него. Къде отиваш? Ще прекъснем преследването, каза той делово. Сарен ще почака. Трябва да се нахраним, преди някой от нас да се поддаде на безумието. Предположих, че мен има предвид. Не, изръмжах, хукнах след него и го дръпнах да се обърне. Канин, добре съм. Не е нужно да правим това. Алисън, присви очи той. От трима ни ти си най-близо до ръба. И не правиш никакво усилие да се контролираш, чудовището е съвсем близо до повърхността. А когато си на крачка от лудостта, си опасна за всички ни. Не съм сигурен, че ще можеш да се овладееш в присъствието на хора. Съмнявам се, че дори ще опиташ. Сега усещах в гласа му не просто неодобрение, а тъга. Сякаш се беше провалил. Сякаш се бе гордял с мен преди, но вече съжалява, че ме е създал, че ме е превърнал в вампир. И внезапно се ядосах. Ядосах се, че ме кара да се срамувам от самата си природа. Ядосах се, че каквото и да си повтарях, колкото и да отричах, аз исках той да се гордее с мен. Ядосах се, че очаква повече, че е поставил за мен някакъв нелеп стандарт, който никога няма да достигна. Вдигнах глава и се втренчих в него. Може би няма, казах небрежно. Защо това те притеснява? Мъка се появи на безстрастното му лице, преди отново да стане спокоен и далечен. Не на това съм те учил, Алисън, каза съвсем тихо. Ти си по-силна. Свих рамене. Може да съм осъзнала, че е безсмислено и не искам да се боря с природата си до края на вечността. Може да съм осъзнала, че чакала е бил прав през цялото време. Не, отвърна Канин, гласът му внезапно стана твърд и ужасяващ. Ти просто използваш демона си, за да се скриеш от онова, което чувстваш. Защото се страхуваш какво може да означава той, че ще се окаже болезнено.
Много по-лесно е да бъдеш чудовище, отколкото да се изправиш пред истината. Изръмжах в отговор. И какво? Исках да реагира, да покаже някаква емоция, но той остана безизразен. Опитах се, Канин. Наистина. Но знаеш ли какво открих? Ухилих се и продължих. Ние сме чудовища. Колкото и дълго да се боря, винаги ще искам да ловувам, да убивам и унищожавам. Ти ме научи на това, не помниш ли? Онова, което се случи с... Умът ми избяга от името му, с онзи човек, беше глупаво, погрешно и накрая щях да го убия. По-добре. Че умря. Едва не се задавих с тези думи, но се принудих да продължа, за да повярвам в тях. Той винаги щеше да бъде използван срещу мен. Сега вече нищо не ме дърпа назад. Много добре, отвърна безстрастно Канин. Тогава следващия път, когато стигнеш до ръба, няма да те връщам оттам. Но те предупреждавам, Алисън. Погледът му стана по-остър, пронизваше ме. Има разлика между убийството, когато си под властта на глада и безумието, и това да се поддадеш на чудовището. Паднеш ли му веднъж, прекосиш ли границата, променяш се и ти. Завинаги. Взирахме се един в друг, две чудовища сред потрошените коли и мъртвите бесни, а снегът се сипеше меко около нас. Погледът на Канин беше леден, но аз не усещах в него гняв, само примирение, съжаление и малко мъка. Тогава осъзнах, че ме разбира. Той по-добре от всички познаваше изкушението на чудовището и колко е трудно да отречеш собствената си природа. Беше разочарован, че ще изгуби още един под неговата власт, но разбираше. Запитах се дали и той в дългото си съществуване е пропадал в собствения си мрак, дали изобщо е възможно да устояваш вечно. Реших, че не ми пука. Канин да прави и мисли каквото си ще. Аз още бях чудовище и това нямаше да се промени. Е, както и да е, нетърпеливият глас на чакала наруши студената тишина. Не искам да прекъсвам тази пленителна семейна драма, но ще тръгнем ли скоро на лов, или вие двамата ще се взирате един в друг, докато слънцето изгрее? Поехме на север, в посока, която нямаше да ни заведе в Едем и Присарен. Не исках да се бавим така и да оставим плячката да спечели преднина. Но Канин настоя, а когато Канин настоява, няма какво да се направи. През остатъка от нощта ние бродихме през гори и равнини и сред останките на цивилизацията, добре скрити в снега и растителността. Канин не ми обръщаше внимание, вървеше тихо пред нас, без да поглежда назад. Той се държеше така през повечето нощи, но сега го усещах някак леден и недосегаем. Изглежда, си беше измил ръцете и вече не носеше отговорност за мен. Казвах си, че не ми пука. Вече не споделях неговите ценности. А и той грешеше, не бях заровила болката след онази нощ в Нюковингтън, нито използвах чудовището, за да се предпазя от нея. Просто бях приела нещата. Точно това трябваше да направя още в самото начало. Е, сестро, проточи чакала, като изостана до мен с вечната си усмивка. Май се озовахме в една лодка. Какво е чувството да си просто поредното разочарование на Канин? Млъквай, чакал, отвърнах по-скоро по навик. Знаех, че няма да млъкне. Е, не е чак толкова зле, продължи той и кимна към Канин. Вече не е нужно да слушаш приказките му за глупавите торби с кръв и контрола върху чудовището. След няколко месеца стават крайно отекчителни. Ухили се. Не е ли по-лесно тук долу, сестричке? Сега, след като падна летвата на неговите нелепо високи очаквания, най-сетне можеш да заживееш като истински вампир. Намекваш ли нещо? Всъщност, да, усмивката му изчезна и той стана почти сериозен. Искам да знам какво ще правиш, след като хванем Сарен и му разкажем играта. Не мисля, че старецът ще пожелая да останем с него, особено след като ти най-сетне прие факта, че всъщност харесваш вкуса на кръвта, а на него това не му се нрави. Къде ще идеш, когато всичко свърши? Стига да оцелееш, разбира се. И ако нашият скъп създател не реши да ни види сметката за благото на всички. Не знам, отвърнах, без да обръщам внимание на последните му думи. Не вярвах, че Канин ще се опита да ме убие, но... Той на времето се бе опитал да убие чакала. Толкова ниско ли бях паднала, че Канин да ме смята за същата като чакала? За грешка, която не е трябвало да създава на този свят. Не знам къде ще ида след всичко това, повторих аз, като се взирах към дърветата. Не се виждах никъде, нито сред хората, които ме мразяха и се страхуваха от мен, и които щях системно да избивам, за да се храня.
Може би щях да бродя от място на място, вечно. Предполагам, че няма значение. Аз имам предложение, каза чакала и в гласа му прозвуча ехо от усмивка. Върни се с мен в Старо Чикаго. Погледнах го изненадана. Той беше напълно сериозен. Защо? Попитах предпазливо. Не ми се струваш склонен да делиш с друг. Имаш много избирателна памет, знаеш ли? Чакала поклати глава. Та какво ти повтарям през цялото време, сестричке? Предложих ти го и преди, даже няколко пъти, но ти беше твърде прехласната по скъпоценните си твърби с кръв и дори не го обмисли. Не, не търпя други кръвопийци в моя град, но ти не си просто някой бродещ мелез вампир. Ти си роднина. Той се усмихна широко и показа връхчетата на зъбите си. С теб можем да направим велики неща. Помисли си. И какви ще са тези велики неща, които ще правим? Попитах аз предпазливо. Той се изсмя. Ами за начало, щом вземем лекарството от Едем, ще започнем да създаваме онази армия от вампири, за която ти говорих. Ще си имаме собствен вампирски град и другите принцове ще ни се подчинят. Можем да управляваме всичко, ние двамата. Какво ще кажеш? И ти си готов да го споделиш. Погледнах го скептично. А какво ще те спре да ме пронижеш в гърба още при първия ни спор? Сестро, обиждаш ме, той ме погледна подигравателно засегнат. Изкарваш ме напълно неразумен. Не може ли просто да искам да се сближа с моята скъпа малка сестра, единствената ми оцеляла роднина, освен Канин? Не, отвърнах още по-предпазливо. Втренчих се в него и той ми се усмихна твърде невинно. Дори не се опитвай да ми пробутваш глупостите за семейство, кръвни връзки и тем подобни. Ти би ни хвърлил на бесните, ако решиш, че ще имаш полза от това. Сам го каза. Той изсумтя, но не отрече, а присви очи. Защо всъщност искаш да бъда до теб? Защото, моя твърдоглава малка сестричке. Въздъхна чакала. Защото ти вярвам. Едва не се препънах от смайване. Втренчих се в него, не можех да повярвам на ушите си. Той отвърна на погледа ми. Изглеждаше крайно подразнен от този разговор и искаше да го приключи възможно най-бързо. Защото знам, че няма да ме изоставиш, ако се появи нещо по-добро, обясни той. Защото притежаваш онова отвратително чувство за лоялност, заради което все се забъркваш в неприятности. И защото доста те бива в битка. Изражението му се променяше от арогантно към умолително. Аз ще бъда умният, практичният, логичният, а ти ще си красивата, лудата глава и твърде чувствителната, и така, двамата, ще сме готови за всичко. Значи искаш да съм с теб, защото мога да се бия и няма да те изоставя. Гласът ми отекна в главата ми, примесен с горчивина. Много сладка сделка за теб. Но май не чух ти да даваш подобни обещания. Чакала свира мене. Погледни го така, сестричке, каза той и златните му очи видяха твърде много, докато се взираха в мен. Поне няма да си сама. Думите му изпратиха тръпка през мен. Сама. Пак щях да съм сама. Когато това свърши, когато победим Сарен, аз щях да се върна там, откъдето започнах в нощта, в която с Канин избягахме от Нюковингтън и се разделихме. Не можех да се върна в града, но нямах никаква представа какво ще правя. Без създателя ми, без приятели, без посока, щях да бродя безцелно из този пуст и безмилостен свят, нямаше да знам какво да правя и на къде да поема. Дори не съзнавах колко съм самотна, докато не се натъкнах на малка група поклонници, тръгнали към един митичен рай. Те ми дадоха цел, смисъл. Аз дадох всичко, за да стигнат до Едем. Но тях вече ги нямаше. А след като убиехме Сарен, пак щеше да е същото. Канин щеше да си тръгне и аз отново щях да бродя сама. Освен ако не приемех предложението на чакала. Не знам, казах и той пак въздъхна. Ще си. Помисля. Мисли бързо, рече чакала, но в този миг Канин спря и се втренчи в нещо в краката си. Ние приближихме любопитни, надявах се да е паднало дърво. Вървяхме по тясна, неравна пътека през гора, която задушаваше всичко наоколо, и малкото къщи, които бях зърнала през дърветата, представляваха само прогнили, обрасли с растителност гради. Нищо не помръдваше тук, дори дивите животни сякаш бяха потънали в сън и снегът покриваше всичко с тихото си одеяло, заглушаваше всеки звук. Надявах се Канин да знае какво прави, като ни поведе насам. Щом го настигнахме, той остана неподвижен, но проследи с поглед нещо в гората.
Аз погледнах към пътеката, за да видя какво го е спряло. Прави, тесни коловози минаваха в снега, прекосяваха пътеката и продължаваха в гората от другата страна. Примигнах. Превозно средство. Трябваше да е съвсем малко, за да може да пътува през толкова гъста гора. А между двете дири личаха следи от някакво животно. Е, поне със сигурност не бяха човешки. От тук е минала конска кола, обясни Канин, вероятно видял объркването ми. Не отдавна. Може би преди няколко часа. Вгледа се в дърветата и гласът му внезапно стана мрачен. Този, който ги е оставил, не е далеч. Тъкмо на време, изръмжа чакала до мен и злобната усмивка отново се появи на лицето му, когато проследи погледа на Канин. Очите му сияеха страховито, а зъбите му проблеснаха. Да се надяваме, че са повечко. Не съм склонен да деля. Наблизо има хора. При тази мисъл гладът се събуди и се загърчи болезнено. Усетих как и моите зъби се издължават и опират в долната ми устна. Внезапно присъствието на двамата вампири ми стана неприятно, те бяха съперници за храната. Хайде, рече Канин изморено и тръгна към гората, без да ни поглежда. Да приключваме с това. Глава 3. Следата не ни отведе далече. Последвахме коловозите около 200 метра навътре в гората и дърветата започнаха да се разреждат. Стигнахме до малка полянка, опасена с ограда от грубо отделани тропи, земята около нея беше разкалена и когато си поех дъх, усетих познатата миризма на добитък в ледения въздух. Пасището, разбира се, беше празно. Никой не оставяше животните си навън през нощта по същата причина, поради която и хората не излизаха нощем, бесните щяха да ги разкъсат. Тръгнах нетърпеливо по край поляната, като търсех някакви признаци, че тук живеят хора. Когато пътувах с групата на Джебедая, една нощ се натъкнахме на фермата на семейство Арчер, изолирано стопанство с защитна стена, която ги пазеше от бесните. Оборът и огромната къща се намираха зад стената и хората можеха да излизат дори нощем. Но за мое изумление тук нямаше никаква стена, дори съвсем ниска. В края на полето се издигаше къща с тухлен комин, от който лениво се къдреше дим. Къщата беше тъмна, двоетажна и напълно незащитена, стоеше си най-нахално на среднището, без огньове, порти и каквато и да било защита от ужасите навън. Хехме, това е интересно, измърмори чакала и опря лакти на оградата на пасището. Няма стена. А вътре определено има мръвки, освен ако бесните внезапно не са открили, че не се страхуват от огъня. Смръщи се и огледа къщата сякаш беше нещо невиждано. Тези мръвки са или най-големите късметлии на този свят, или в къщата ни чакат няколко гадни изненади. Изсумтя, надигна се от оградата и поклати глава. Така или иначе няма значение. Пак ще се нахраня с тях. А дали ще оцелеят? Зависи колко ще ме вбесят, докато ги докопам. Изръмжах, чудовището в мен се надигна в протест. По-добре не ги избивай всичките, казах студено и той вдигна вежда. Поне докато не приключа с тях. Ще ядеш от един човек. Този път няма да деля. О, сестро, подигра ми се чакала и се престори, че бърше сълза. Чуй се само, та ти говориш като истински вампир. Толкова се гордея с теб. Няма, каза Канин със спокоен и ужасяващ глас, да убиваме никого. Едно е да екзекутираме мъжете, които стреляха по нас, но не е нужно да избиваме спящо семейство. Когато пътищата ни се разделят, правете какво искате. Но до тогава, тъй като съм най-стари технически съм най-старши, ще ми се подчинявате. Ако не можете, прав ви път. Не ви спирам. Навремето беше казал тези думи на чакала, който се възползва от предложението и ни предаде на Сарен само за да смени отново отбора в последната минута. Но сега тъмните очи на Канин се взираха единствено в мен, твърдо и студено. Усетих остро пробождане в стомаха. Моят създател не ми вярваше, той наистина ме беше хвърлил в лодката на чакала, вампира, когато някога презирах, защото виждаше в хората единствено храна. Думите на чакала се завърнаха, точно това харесвам в теб, сестро. С теб сме съвсем еднакви. Беше прав. Моят безмилостен, кръвен брат-убиец е бил прав през цялото време. Срещнах пронизващия поглед на Канин и свих рамене. Хубаво, отвърнах също толкова студено. Беше пределно ясен. Ще се опитам да не убия нито една торба с кръв. Нещо подобно на болка прекоси безстрастното му лице при последните думи, които никога досега не бях изричала. Торба с кръв. Чакала се изхили. Какво има, старче?
Не си очаквал малкото ти отроче да изпадне чак до там? Нима наистина си мислеше, че тя ще продължи да следва твоите нелепи, неприложими съвети? Хвърли поглед към мен. Отвори си очите, Канин. Твоята любимка е демон като всички нас. Само че чак сега го осъзна. Канин се взираше в нас, изражението му отново беше спокойно и далечно. После се обърна. Ще го направим тихо и бързо, каза той и тръгна по следите от колата, които заобикаляха пасището към къщата. Вземете каквото ви трябва и се махайте оттам. Може да има пазачи, така че внимавайте. Когато наближихме огромната, кацнала в края на пасището къща, стана ясно защо не е обградена с стена. Нямаше нужда. Къщата беше истинска крепост. Стените й бяха тухлени, подсилени на места с метални плочи и решетки. Широк ров я обикаляше изцяло и от другата му страна стърчаха остри метални колове. На прозорците имаше метални решетки, а тежката двойна врата беше бронирана и подсилена с стомана. Изглеждаше способна да устои и най-яростната атака на бесни. Но не беше предвидена за вампири. Находчиви копелета, нали? Прошепна чакала, докато тихо обиколяхме къщата и търсехме начин да влезем. Всички прозорци обаче имаха решетки, а задната врата също беше бронирана. Шипове заобикаляха цялата къща и стърчаха дори от покрива. Ако не възнамерявах да изям някоя малка торба с кръв, щях да съм неохотно впечатлен. Но сега ми е просто противно. Хей, Канин, прошепна чакала малко по-силно, още ли държиш? Навлизаме тихо и се махаме. Аз смятам, че един по-директен подход ще е за предпочитане. Канин спря в края на рова и спокойно прецени положението. Моят демон бе заинтригуван от предложение от чакала подход, стига да влезехме възможно най-скоро, но господарят вампир внезапно прескочи 6-метровия ров, сякаш беше просто пукнатина на тротуара, и се приземи грациозно от другата страна, без да се набучи на шиповете. После стисна дебелите метални пречки на предния прозорец, извиги като че ли бяха от тел и се плъзна през отвора. Чакала изсумтя. И така става, разбира се. Последвахме Канин в къщата, след като прескочихме трапа и някак избегнахме штръкналите шипове, които ни чакаха от другата страна. Вътре беше просторно и чисто, имаше дървен пот и стари, прости мебели. Жарава сияеше в огнището. Намирахме се в нещо като всекидневна, до която имаше кухня, тъмен коридор и стълбище към втория етаж в центъра на стаята. Поех си дълбоко дъх и усетих миризма на дим, на дърва, на добитък и пръст, както и аромата на топлокръвни създания. Гладът се събуди с ярост и аз едва не изръмжах от нетърпение. Зъбите ми пак напираха във венците. Канин, тъмен силует до стената, ни направи знак да сме тихи. Прехапах устна, опитвах да се успокоя, но гладът отказваше да утихне, не и когато плячката беше толкова близо. Господарят вампир посочи с два пръста надолу по коридора, после към стълбата. Четирима човеци, двама на първия етаж и още двама горе. Всички спяха. Всички си мислеха, че тази укрепена къща ще ги опази. От бесните, сигурно. Но не и от мен. Чакала ме стрелна с сияещ жълт поглед, който ясно казваше не ме следвай, и тръгна безшумно по коридора. Зарадвах се, че няма да ми се пречка, и се запътих към стълбището в центъра на стаята. Усетих, че Канин ме гледа, когато поех нагоре, но между глада и нетърпението едва го забелязах. Плъзгах се нагоре, тиха като призрак, а гладът ми нарастваше с всяка стъпка. Докато не се превърна в черен вилнеещ огън, който ме погълна. Зъбите ми опираха в долната устна, нетърпеливи да разкъсват, да открият човек и да освободят горещия мощен поток, който пулсираше във вените му. Толкова пъти го бях потискала, бях отричала същността му и чудовището в мен. Старата Алисън отчаяно се бореше да остане човек. Вече не. Аз бях вампир и знаех как ще свърши този лов. Беше толкова лесно да се освободя от човешката съвест и емоции и да оставя чудовището да ме води. Не знаех защо бях упорствала толкова. Опитите да остана човек ми донесоха единствено болка. Не, нямаше да се разкрия за нея отново. В края на стълбите имаше тесен коридор и две еднакви дървени врати. Едната бе полуотворена и зад нея се виждаше баня. Другата беше плътно затворена и оттам се чуваше тихо похъркване. Усмихнах се. Приближих се до вратата, завъртях дръжката и тя поддаде. Отвори се с проскърцване и разкри малка, потънала в мрак спалня. Туалетка, огледало и дрешник до едната стена, два мръсни зарешетени прозореца, на отсрещната.
Слаба лунна светлина се процеждаше през пърцаливите завеси и докосваше края на голямо легло в ъгъла. Виждах някаква издатина под завивките, глава почиваше на възглавницата и от ръба на леглото висеше черна коса. Гладът се надигна с рев. Влязох в стаята и затворих вратата с тихо изштракване. Само до толкова можех да се контролирам, за да не връхлетя вътре с ръмжене и да забия зъби в тази оголена шия, да я разкъсам и да разлея горещата кръв по белите чершафи. Но Канин нямаше да одобри подобна касапница, а и този път не възнамерявах да оставя глада да ме завладее дотам. Може да съм чудовище, но не съм животно. Прекосих стаята до леглото и погледнах надолу. В него лежеше жена с дълга коса, дишаше спокойно. Лицето й, макар и младо, беше осеяно с бръчки и изглеждаше изпито, а челото бе леко смръщено. Стоях там, сянката ми падаше над леглото. Гледах спящата си жертва и усещах как гладът лумва като пожар във вените ми. Чувствах го как блъска в ума ми и вие, искаше храна, искаше да разкъса жертвата. И все пак изчаках. Направих го едва когато усетих, че съм в състояние да се обърна и да изляза от стаята, без да нараня жената. Внимателно отметнах в страни дългата й коса, отворих устни, наведох се и забих зъби в шията й. Тя се скова за миг и изпъшка тихо, преди да се отпусне на възглавницата и да изпадне в унеса, предизвикан от вампирското ухапване. Гореща, великолепна кръв изпълни устата ми, аз изръмжах от екстаз и забих зъби още по-дълбоко. Гладът вилнееше, докато пиех от моята жертва, искаше още и още. Вечно незадоволен. Вече бях изпила кръв, която щеше да ме държи сита две седмици, но гладът продължи да настоява, макар и не толкова силно. Миг, в който можех да се отдръпна и да оставя жертвата си слаба и изтощена от загубата на кръв, но жива. Затворих очи. И продължих. Продължих да се храня, не исках да спирам. Топлина и мощ ме изпълваха, опияняваха ме, съкрушаваха ме и аз не се противях. Демонът и гладът одобриха това с победоносен вой и задушиха всяка вина или разкаяние. Канин щеше да е недоволен, че съм убила тази смъртна, че съм я изцедила до капка, но той и без това вече беше разочарован от мен. Единственият, заради когото исках да запазя човешкото в себе си, го нямаше. Най-сетне можех да се поддам на инстинктите си и да приема, че каквото и да направя, винаги ще бъда чудовище. Жената под мен съвсем пребледня и кожата й доби мъртвешки оттенък. Тя изпъшка тихо, а от белите й устни се отрони едно име, сякаш бълнуваше. И само за миг сред ледения мрак в мен просветна срам или несигурност. Но аз забих по-дълбоко зъби и продължих да се храня. Скоро всичко щеше да свърши. Това щеше да е последният и кошмар. Мамо! Гласът, който долетя иззад вратата, беше съвсем тих, но аз реагирах веднага. Вдигнах глава и бързо запечатах храните, като притиснах език към шията на жертвата си точно когато дръжката зад мен изштрака и се завъртя. Вратата започна да се отваря, аз се изправих, прекосих стаята с вампирска бързина и се скрих в дрешника. По-късно, когато мислех за това, не знаех защо реших да бягам, да се скрия. Може би все пак заради вина, не исках никой да ме види с жертвата ми. Срам от това, което трябваше да върша, за да живея. Или пък беше просто навик. Така или иначе затворих вратата на дрешника и затихнах в мрака. Истинско чудовище в гардероба, наблюдава и чака. През процеп във вратата видях как малка фигурка с пърцалива синя нощница прекоси тихо стаята и спря до леглото. Не беше на повече от 8 години, с къдрава тъмна коса, която се спускаше по раменете и съвсем тънички ръце. Детето притискаше някакво плюшено нещо до гърдите си, докато вървеше към леглото с разширени от страх очи. Странно, не бях го виждала преди, но ми се стори някак познато. Тази сцена ми беше позната. Мамо. Момиченцето стискаше плюшената играчка. Сънувах кошмар. Мамо, събуди се. Гласът ти се извисяваше все повече, все по-изпълнен с страх, защото жената в леглото не помръдваше. Накрая момиченцето разтърси ръката й. Мамо. Ме. Фигурата под завивките най-сетне се разшава и тъмнокосата глава се надигна от възглавницата да погледне детето. Жената беше много бледа, кожата й бе добила сивкав оттенък. Но щом видя детето, тя се надигна от леглото и посегна да го погали по косата. Абигейл, какво има, мила? Усетих силно стягане в гърдите. Нещо стискаше сърцето ми и накара гърлото ми да се свива болезнено от купнеж. Спомени от друго време, от друг живот, много подобен на този. Малка спалня,
Пърцаливи завеси се развяват на ледения вятър, една жена и дете в единично легло. Потуших ужаса на тези чувства, пропъдих ги, опитах да ги заровя отново в мрака. Не исках да си спомням. Знаех, бях напълно сигурна, че ако си спомня, нещо в мен ще се разнищи и аз няма да искам да видя онова, което ще излезе на светло. Момиченцето подсмъркна. Имах кошмар. Сънувах, че бесните влизат през прозореца. Изплаших се и дойдох при теб, но ти не се събуждаше. Ела тук, скъпа, каза жената, опитвайки се да седне. Ръцете й трепереха, когато се надигна и се облегна на таблата, но тя като че ли не забелязваше внезапната си слабост или не я беше грижа за нея, когато потупа завивката до себе си. Ела при мен. Искаш ли да ти разкажа приказка? Стомахът ми се сви, онзи студен умрук продължаваше да стиска сърцето ми. Искаш ли да ти прочета приказка, Алисън? Отстъпих с разтреперани крака от вратата. Жената и детето изчезнаха от погледа ми, но това не спря осъзнаването. Вече знаех защо са ми толкова познати. Това бях аз. Тази сцена, детето в стаята, до леглото и пърцаливите завеси. Това бях аз. Да, не на това място и не при тези обстоятелства, но все пак се видях като малка, клещаво момиченце на 10 години се качва в леглото при майка си. Слушам тихия и глас, докато ми чете приказка, която съм чувала поне 10 пъти. Болката от купнежа се разля, засили се и аз прехапах устна, за да сподавя внезапната завист. Стиснах юмрук. Слушах как детето се качва на леглото до майка си и се свива до нея под завивките. Спомних си как и аз правех така на времето. Чувствах се спокойна и доволна, вече не се страхувах, защото мама беше до мен и ме прегръщаше. Отвън вампирите дебнеха в нощта, хората се дебнеха едни други, но с нея бях в безопасност. И все пак това беше лъжа. Когато живееш във вампирски град, никога не си в безопасност. Мама следваше правилата, беше регистрирана и редовно даваше кръв, но те пак дойдоха за нея, когато беше твърде слаба, за да стане от леглото. Взеха кръвта й, без да ги е грижа, че е болна и едно ужасено 10 годишно дете гледа от ъгъла с няма обвинение. С омраза. Без да ги е грижа, че след като си тръгнат, детето ще види как майка му гасне, а после ще се озове само на улицата. И омразата, посята в нея, когато питомците на вампирите нахлуха в къщата, щеше да порасне в огнената решителност, която я поддържаше жива, когато мнозина други биха умрели. Тя никога нямаше да се подчини на вампирите. Тя никога нямаше да им даде кръвта си. Щеше да ги мрази до края на живота си. Защото бе видяла как най-важното нещо в нейния живот вехне и умира. За да ги нахрани. Точно като това момиче. О, Господи! Отдръпнах се още назад, наврях се между пълтата и роклите и се свлякох до стената. Шок и ужас се надигнаха в мен, проникнаха през сковаващия студ и най-сетне разкъсаха пустотата. Аз правя абсолютно същото. Това дете там можеше да съм аз. Аз. Бях се превърнала в чудовище. В онова, което мразех най-много на света. Демон, който напада хора и не се интересува какво оставя зад себе си, съсипано семейство, опустошен родител. Или малко момиче, което вече черпи сили единствено от мъката и омразата. Призля ми и се плъзнах надолу по стената, докато не седнах в ъгъла. Тихите гласове на жената и детето долитаха през вратата на дрешника. Какво стана с мен? Помислих си изтръпнала и отчаяна. Какво правя, по дяволите? Чудовището изрева гневно и изненадано, напомни ми, че съм вампир. Моята природа ми повеляваше да ловувам, убивам и унищожавам. Човешките чувства не означаваха нищо за мен. Смъртните бяха храна, плячка и нищо повече. Усетих студеното му безразличие към ставащото в стаята, приятната ледена апатия, и само за миг пак се олюлях на ръба на пропастта. Позволих на чудовището да ме защити от болката, скръпта и ужасната, съкрушителна вина, която започваше да се надига от мрака. В мрака е по-сигурно, шепнеше демонът успокояващо и изкушаващо. Няма да чувствам нищо, да помня нищо. Няма да се изправям пред причината да жертвам човешкото в мен. Причината, заради която оставих чудовището да победи. Вдигнах ръка и напипах тънката сребърна веришка на шията си, проследих с пръсти контура на малкото кръстче под ризата ми. И тогава ме връхлетяха всички спомени за него. О, Зиик! Очите ми пареха и всичко се размаза и почервеня. Възелът в гърдите ми се отпусна, а преградата, която удържаше тези чувства в мрака, отприщи всичко като прилив.
И тогава, в онзи малък дрешник, докато хората, които едва не убих, шепнеха отвън, аз сведох глава на коленете си и се разтърсих от тихи ридания. От ужас, от това, което бях, и това, в което едва не се превърнах. От срам, че бях изгубила човещината си дори и само за миг. Плачех и за Зиик. За момчето, която бях изгубила, за човека, който вярваше, че съм нещо повече от чудовище дори когато самата аз не вярвах в това. Така и не успях да се сбогувам с него, не си позволих да скърбя за смъртта му. Мислех единствено за отмъщение и безкрайната ми омраза към Сарен ме движеше напред. Сега с болка осъзнах, че и Езекиил Крос наистина си е отишъл и аз никога няма да го видя отново. Нито в този свят, нито в следващия. Защото душата на Зиик със сигурност бе намерила своя вечен покой далече от нещастието на този забравен от Бога ад, някъде, където демони, чудовища и бездушни създания не можеха да го последват. Той вече беше в безопасност, в истинска безопасност. Беше при баща си и всички онези, които изгубихме по пътя към Едем. Те нямаше да се страхуват повече. Постепенно кървавите сълзи пресъхнаха и ме оставиха опустошена и свита въгъла. Лицето ми лепнеше, гърлото ме болеше, а гърдите ме стягаха болезнено. Но за първи път след напускането на Ню Ковингтън аз успях да се изправя пред ужаса на случилото се в онази лаборатория, без да се разпадна. Най-сетне можех да си спомня. Как Сарен измъчваше Зиик за информация за Едем и лекарството, ужасните му викове, писъците и онзи страшен миг, когато прошепна, че ме обича. Точно преди Сарен да го убие. Запитах се дали може да ме види сега, дали е ужасен и разочарован от създанието, в което съм се превърнала. Или пък ме е забравил? Може би вече не помнеше смъртния си живот. Може би цялата болка, мъката и мракът, които бе изтърпял, са избледнели като сън там, където е отишъл. Надявах се да е така. Исках да забрави. По-добре да забрави този свят с неговите демони, чудовища и мрак, които потушаваха всяка надежда и топлина. Аз трябваше да издържам още цяла вечност. Горчивина се примеси във въртопа от мъка и съжаления. Канини чакала бяха прави, криех се от това и позволявах на чудовището да ме пази от болката, защото не исках да се изправя пред истината. Зиик беше мъртъв. Трябваше да го пусна да си отиде. Избърсах очи и се изправих под бремето на мъка, срам и стотина други емоции. Този път обаче ги приех. Въпреки болката. Въпреки, че самият спомен ме караше да си мисля, че никога няма да се усмихна отново. И все пак това означаваше, че у мен е останала малка частица от човека. Тази нощ бях съвсем близо до ръба, до точката, от която нямаше връщане, както ме беше предупредил Канин. Какво ли щеше да се случи, ако чудовището бе победило напълно? Извадих веришката, стиснах кръстчето на Зиик и затворих очи. То се забиваше в дланта ми както тогава и аз се принудих да си спомня какво ми каза той веднъж. Ти не си зла, прошепна, а сияещите сериозни сини очи се взираха в мен и сваляха всички защити. Никой, който се бори така усилено да постъпи правилно, не е зъл. Трябваше да вярвам в това. Трябваше да вярвам, че нещо в мен е все още човешко и не съм изцяло чудовище. Поддържай ме човек, Зиик. Помислих си и усетих как проблясък решителност потушава съжалението и вината. Очите ми пак залютяха, но прехапах устни и прогоних сълзите, заклевам се, че ще продължа да се боря. Няма да го забравя отново. Щом надникнах през вратата на дрешника, видях, че жената е прегърнала детето и спят. Измъкнах се в стаята, вгледах се в тях и пак изпитах острата болка от купнежа, защото си спомних как мама правеше същото. Момиченцето подсмръкна и се сгуши още по-близо до нея, изглеждаше блажено спокойно, свободно от тревоги и страх. И аз се усмихнах с тъга. После се обърнах, плъзнах се тихо през стаята, излязох в коридора и се спуснах по стълбите на първия етаж. Там една тъмна фигура ме чакаше пред прозореца и силуетът ти се очертаваше на фона на стъклото. Както винаги, Канин с нищо не издаваше какво чувства или какво си мисли, че съм направила, дали е ядосен, задето се забавих толкова. Очите му бяха безизразни и аз не посмях да срещна погледа му. Втренчих се в пода, когато застанах пред него. Готова ли си? Гласът му едва се чу в тишината. Не бях сигурна, но ми се стори, че долових слаба надежда, последната упорита молба под спокойната външност. Молеше се да е сбъркал. Уби ли я? Поклатих глава и прошепнах. Не. Най-сетне го погледнах. Не я убих. Аз.
Едно лице се появи в ума ми, усмихваше ми се, сините очи сияеха и аз преглътнах с усилие. Не можах. Канин не отговори, но аз усетих как напрежението го напуска. Само кимна. Тогава да вървим, прошепна той и се извърна към прозореца. Чакала ни чака при оградата. Сарен сигурно вече е далеч. Трябва да намерим пак дирата му и да тръгнем към Едем. Аз последвах и стръпнала своя създател през прозореца и той изправи решетката. След като прескочих трапа, забелязах нова купчина цепеници до дръвника и се усмихнах. Канин се отплащаше за тази нощ, заради вредата от действията му, както сам се беше изразил. Помислих си за жената, от която се бях нахранила, бледа и слаба заради мен, и пак преглътнах с усилие. Може би аз трябваше да сторя нещо, да оставя нещо полезно. Вече се погрижих за това, Алисън, каза Канин зад мен, сякаш прочел мислите ми. Макар че дървата за огрев и месо за един ден едва ли щяха да са достойна компенсация за загубата на член от семейството. Радвам се, че не се стигна до там. Да, прошепнах аз и изгарящият срам отново се разля в мен. Усещах погледа на Канин и за миг се зачудих дали някога ще спечеля отново доверието му, дали пак ще ме погледне както преди. Съжалявам, Канин, казах тихо, със сведен поглед. Нямаше нужда от повече думи, той знаеше за какво съжалявам. За всичко. Задето бях чудовище. Защото си позволих да се превърна в чудовище. Защото те разочаровах и те накарах да мислиш, че си се провалил. Точно ти, единствено ти, никога не си искал да ме видиш такава. Като чакала. Канин ме гледаше и мълчеше. Достатъчно дълго, за да се зачудя дали не е твърде късно, дали вече не се е отказал и от двете си деца. Тогава го почувствах зад мен и силните му ръце легнаха на раменете ми. Всички съжаляваме за нещо, Алисън, каза той, гласът му беше непоносимо нежен. Всички сме се поддавали на мрака и чудовището. Няма и един вампир на света, който да не го е правил. Дори Джеймс би искал да промени нещо от миналото си, ако можеше. Най-важното е, че ти не позволи това да те определи. Джеймс се отказа от борбата много отдавна. Но ние с теб водим безкрайна битка да не се поддадем, да не се превърнем в демони, и така ще е цяла вечност. Няма да те лъжа, че става по-лесно. Но, продължи все така тихо, ти постигна нещо, което малцина вампири са постигали, избра да подчиниш своя демон и да не забравяш живота си като смъртна. Макар че е трудно. Макар че гладът винаги ще ти повтаря, че е по-лесно да се предадеш и да не си спомняш за нищо човешко. Затова още в началото ти казах, че винаги ще бъдеш чудовище. Гласът му затихна още повече. Но когато те превърнах, се надявах, че ще избереш по-благороден път от Джеймс, че си достатъчно силна, за да запазиш някакво подобие на човещина. Надявах се, че ако те обуча достатъчно добре, твоята воля за живот ще ти помогне да обуздаеш звяра. Сянка на усмивка се появи в гласа му, когато свали ръце от раменете ми. А се оказа, че много съм подценил твоята упоритост. Да, ами. Колеблива усмивка подръпна едното ъгълче на устните ми дори през смазващата вина. Имах доста добър учител. Канин отвърна вече с нормален глас. Независимо от обстоятелствата, тази нощ ти стигна до самия ръб, погледна в мрака и се извърна. Не направи последната крачка и не се превърна в истинско чудовище. Не казвам, че няма да се случи отново някой ден. Ще се случи. И ти ще трябва винаги да се бориш с него, защото никога не сме далече от ръба и границата между демона и човека е много тънка. Един ден вероятно все пак ще я прекрачиш, но до тогава трябва да си сигурна. Това ли е пътят, по който искаш да вървиш? Да, отвърнах веднага. Това е. Този път нямаше и капка съмнение. Нямаше колебание. Макар че ме болеше. Макар че споменът за Зиик разкъсваше сърцето ми на милиони парченца, аз нямаше да се оставя на мрака. Ако това означаваше, че ще се боря с чудовището до края на времето, така да бъде. Усетих леко докосване по рамото, преди Канин да се отдалечи. Не съм очаквал друго, каза той едва чуто. И доколкото те познавам, вероятно ще си първата, която ще успее. Ела, добави и се отдалечи от къщата и нейните обитатели, всички живи и неподозиращи колко близо до смъртта са били. Ще ни отнеме остатъка от нощта да се върнем до дирата. А Сарен се отдалечи още. Трябва да побързаме, за да имаме някакъв шанс да го спрем. Кимнах и ускорих крачка. Прекосихме заедно покрития с сняг двор към полето и гъстата гора отвъд.
към пътя и следата, която щеше да ни отведе в Едем. Глава 4. Не мога да повярвам, че пак започваш старата история с милосърдието. Млъквай, чакал. Отново вървяхме по пътя и гората най-сетне започваше да изтънява. Тя още стискаше в кривите си пръсти всичко, до което се беше докопала, но между упорито вкопчените в живота дървета се виждаха повече къщи изгушени в снега сгради. Ръждиви коли усейваха пътя, но вече само в платното на насрещното движение. От опит знаех, че това означаваше, че наближаваме град, но всички нощи вече някак се сливаха в ума ми и нямах представа колко ни остава до Едем. И какво? Значи всичките ни забавни планове, да намерим лекарство, да създадем армия и собствен вампирски град, отиват по дяволите, така ли? Да. Вече ти казах, че не искам нищо подобно. Ясно изсумтя той. Какъв глупак съм да си помисля, че имаш потенциал. Казах си, тя най-сетне проумя, че е вампир. Имаме напредък. Но ти си просто едно голямо пухкаво зайче с остри зъбки. Млъквай, чакал. Ако не спрете, обади се внезапно Канин, ще намеря друг път към Едем, без вас. Джеймс, вече минаха 2 дни. Престани. Както кажеш, старче, каза чакала и вдигна ръце. Макар че не разбирам защо се оплакваш. Нали си върна малката? Трябва да си много горд. Какъв ти е проблемът, Джеймс? Не успях да скрия усмивката си, когато се обърна към мен. Не ми казвай, че ревнуваш. Той изсумтя. От теб ли? Не ме разсмивай, сестро. Ако изпитвам нещо сега, то е съжаление. И? Чакай малко. Той спря насред пътя и се огледа. Ние с Канин също спряхме. Златните очи на чакала се взираха в старата проядена от ръждата бела с почти нечетлив надпис. Знам го този град, прошепна той, докато ние го гледахме с опасение. Знам къде сме. Това са покрайнините на Старо Чикаго. Втренчих се в него. Сигурен ли си? Да, сестричке. Мисля, че познавам собствената си територия. Чакала се ухили и очите му заблестяха от нетърпение, когато се вгледа напред. Без съмнение. След още 2 дни по този път ще стигнем до Чикаго, точно в сърцето на бандитския град. Колко хубаво за теб. Мисълта, че наближаваме вампирска територия, и то точно тази вампирска територия, ме изнервяше. Най-сетне ще се прибереш у дома. Сигурна съм, че твоите приятелчета-убийци ще са много щастливи да те видят отново. О, сигурен съм, че не им пука, отвърна чакала и махна небрежно с ръка. Когато го погледнах изненадано, той се засмя. Стига, сестро. Може да съм егоистично копеле, но не съм сляп. Моите слуги ме следват, защото съм им обещал могъщество, свобода и касапници, колкото им душа иска. И защото ще откъсна главата на всеки, който ме предизвика. Ако никога не се върна, за тях няма да е голяма загуба. Ще правят каквото винаги са правили. Така че, той свира мене. Не храня илюзии, че ще ме посрещнат с дъжд от цветя. Обаче там е много подходящо място да хапнем, да поспим някъде, където не е особено отвратително, и може би да намерим мотори за пътуването. Ще спестим доста време. Той имаше право. Преследването на Сарен щеше да е много по-лесно, ако не пътувахме пеша. А и честно да си призная, мисълта отново да карам мотор ме изкушаваше. Когато бях в Старо Чикаго, заех един от бандитите и открих тръпката да летиш по пустото шосе с пълна скорост. Нищо не можеше да се сравни с това, нищо. Канин присви очи, изглеждаше притеснен. Ами ако Сарен е стигнал там преди нас? Чакала изсумтя. В такъв случай е по-луд, отколкото го мисля, или има склонност към самоубийство. Дори Сарен не може да се оправи с цял град въоръжени кръвожадни бандити. Той изви устна с отвращение. А ако може, ще се наложи да ме извините, защото тогава ще ви пратя по дяволите и ще ви оставя да го преследвате сами. Макар че не ми изглежда вероятно. Моите слуги са глупави и свирепи, но имат едно преимущество, което ги прави почти полезни, адски много са. Той се изхили и скръсти ръце. Ако Сарен иска да превземе града ми, нека опита. Моите хора не са някакви страхливи мръвки, а 400 бандити с автомати и ще се оправят с всеки кръвопиец, откачен или не. Натрапниците винаги получават едно лекарство, олово в главата. Ами аз. Смръщих се към него. Сигурна съм, че твоята армия не е забравила какво стана, когато бях в Старо Чикаго. Последния път, когато минах от тук, те се опитаха да ме убият.
Е, не бъди мнителна, сестро, извъртя очи чакала. Та ти само опожари моя театър и изби доста от тях на минаване от тук. Което, честно да ти кажа, и мен все още малко ме вбесява. Много си харесвах театъра. Но не се тревожи, продължи той уверено и небрежно. Ти си с мен единственият начин моите хора да те застреляме, ако аз им заповядам. Те са сбирщи на тъпаци, но си знаят мястото в хранителната верига. Гледай да не ти хрумне нещо, изръмжах аз. Всъщност не съм сигурна, че ми се ходи в твоя град на кръвожадни убийци. Ти вече ни заби нож в гърба, какво ще ти попречи да го сториш отново? Няма да спреш да ми го натякваш, нали? Погледна ме ядосано чакала. Макар че може би попречих на Сарен да издълба една хубава пентаграма на малкият ти задник. Май всички забравят тази част. Толкова ли ти е невъзможно да се довериш на по-големия си брат? Може и да е толкова. Е, тогава ще трябва да рискуваш, нали? Намръщих се и погледнах Канин, който стоеше на няколко крачки от нас и ни гледаше стоически как се караме. Канин, ти какво мислиш? Господарят вампир въздъхна. Щом така или иначе сме тръгнали натам, не виждам причина да не минем през Старо Чикаго. Ако успеем да намерим и превозно средство, ще стигнем много по-бързо до Едем, а това ще си струва отклонението. Все пак. Сбърчи леко чело, когато погледна към чакала. Страхувам се какво ще открием в града. Пренебрегна пренебрежителния му поглед и добави, да се надяваме, че Сарен не е посегнал на хората ти. Поехме пак по пътя и сега, когато вече знаех къде сме и на къде сме се запътили, започнах да разпознавам това онова. Един завой ми се стори познат, както и ръждива, потънала в сняг и бурени кола в канавката. Вероятно бях минала точно по край нея предишния път. От тогава бяха изминали едва няколко месеца, но на мен ми се струваше цяла вечност. Стигнахме до друг град, празен и изоставен като всички преди него. Но докато вървяхме по напуканите, покрити с сняг улици, по край стари разпадащи се и погълнати от бурени сгради, нещо ми се стори странно. Усещането за дежавю се засилваше, докато не спрях насред пътя, за да се огледам. Чудех се защо всичко ми изглежда толкова познато. Алисън, обърна се Канин, тъмните му очи ме гледаха питащо. Какво правиш? Познавам това място. Чувството беше по-силно от всякога, призоваваше ме към определена улица и аз се поддадох на любопитството. Трябваше да разбера. Без да отговоря, продължих по главния път и навлязох дълбоко в града. Канин и чакала се поколебаха за миг, но ме последваха. Ей, сестро, ако не знаеш, Чикаго е натам. Не им обръщах внимание и вървях по тротуара, по край порутените сгради и мъртвите коли. Сега всичко изглеждаше различно заради снега, но аз имах чувството, че съм била тук. Тогава завих зад срутената стена на стара бензиностанция. И се сковах. Определено бях идвала тук и преди. Наъгъла от другата страна на улицата видях запустяла и притихнала под падащия сняг сграда. Беше опожарена и черните гради стърчаха грозно в белотата. Покривът го нямаше, но аз си спомних дървения кръст, който на времето се издигаше на него, и пламъците, които я поглъщаха онази нощ. Нощта, в която хората на чакала нападнаха Джебедая Крос и неговите последователи и отвлякоха всички, освен Зиик в Старо Чикаго. Тихо прекосих пътя, стъпих на тротуара и продължих по малката пътечка до църквата. Кръстове и надгробни камъни стърчаха от снега и погледът ми спря точно там, където бях видяла за последно Зиик и Джеб Крос заедно. Чух чакала и Канин да пресичат пътя след мен, но и двамата спряха в края на тротуара, не искаха да пристъпват в гробището. Църква, каза чакала с явно отвращение. Ама разбира се, че ще е църква. Защо изобщо се изненадвам? Ти наистина не схващаш историята с демона, нали, сестро? Изгледах го объркана. В Нюковингтън всички църкви бяха опустошени и изгорени от господарите вампири много преди да се родя. Хората говореха защо са го сторили, разбира се, но някои от най-колоритните слухове твърдяха, че вампирите не можели да прекусят прага на църква и да пристъпят на свещена земя, защото щели да изгорят. Очевидно грешаха. Аз стоях тук, в сянката на църквата и нищо ми нямаше. Но изглежда Канин и чакала не искаха да се приближат. Ухилих се на брат си. Какво има, чакал? Страх те е, че ще лумнеш в пламъци, ако стъпиш на тази земя. Той се усмихна, но изглеждаше напрегнат. Много сладко, нали?
Самонадеяно новоизпечено демонче, което си мисли, че е непобедимо. Нека ти изясня нещо, сестро, продължи той, но още не се приближаваше. Не се страхувам от големия шеф, никога не съм се страхувал и няма да се страхувам. Но за разлика от някои новоизлюпени вампири, които няма да назовавам, аз винаги съм бил наясно кой съм. Дори Бог да е мъртъв, дори ако не е вече тук, по дяволите, дори той да е само измислица на жалките човеци, които отчаяно се нуждаят от надежда, аз, поне, съм още демон. И не се преструвам, че съм нещо друго. А Бог, ако го има, все така ни мрази. Чакала скръсти ръце на гърдите си и се ухили. Е, давай, скъпа малка сестричке. Навлез още малко на негова територия. Може пък наистина да е мъртъв. Но в случай, че в следващите 30 секунди те порази мълния, мисля да спестя време и да се сбогувам с теб още сега. Стомахът ми се сви. Спомних си как преди много време, когато бях вампир съвсем отскоро и едва се бях присъединила към групата му, Джебедая Крос ме попита нещо. Вярваш ли в Бог, Алисън? Не, отвърнах веднага. Сега ли ще ми кажеш, че ще ида в ада? Това е адът, отвърна Джебедая. Това е нашето наказание, нашето изпитание. Господ изостави този свят. Верните вече си отидоха и това беше наградата им, и той остави тук нас, останалите, на милостта на демони и дяволи. Греховете на бащите се стовариха върху децата им и върху техните деца, и така ще продължи, докато този свят не бъде напълно разрушен. Затова няма значение дали вярваш в Бог, защото той не е тук. Тогава не вярвах. Не знаех в какво вярвам сега. Алисън, чух тихия спокоен глас на Канин. Вдигнах глава, очаквах да ме повика, да ми каже, че губим време и трябва да продължим. Очите му бяха тъмни и неразгадаеми, а изражението му – безизразно, докато се взираше в мен. Познаваш ли това място? Кимнах. Била съм тук, пристъпих до един надгробен камък и го докоснах, беше студен. Същият камък, над който се беше навел Зиик, докато Джеб го наказваше заради престъпление, което вече не помнех. Ние, групата на Зиик, минахме през този град на път за Едем, продължих аз, като гледах към опожарената църква. Те спряха тук за почивка, но на следващата нощ ги нападнаха. Извърнах се към чакала и гневът се завърна. Нападнаха ги бандитите на чакала. Хеме, той се озърна с интерес, без да обръща внимание на смразяващия ми поглед. Значи тук са ги докопали. Колко е малък светът. Те убиха една жена, извиках аз. Застреляха я съвсем хладнокръвно, а тя не можеше да се защити. О, забрави! Тръснах глава и извих устни. Защо изобщо ти казвам това, със сигурност не ти пука. Най-сетне, отвърна усмихнат чакала. Започна да загряваш. Страхувах се, че ще трябва да изслушам още една проповед. Прииска ми се да го ударя, но нямаше смисъл. Вместо това се обърнах и почистих студения камък от снега, а спомените се надигаха като вихър около мен. Видях какво се случи онази нощ на гробището, как наблюдавах, скрита в мрака, Зиик и Джеб. Гледах как Джеб шиба с антената за кола своя осиновен син за някакво прегрешение. Гледах как Зиик е свел глава и мълчи. И онова, което се случи после, внезапното нападение, как открих Зиик и тръгнах с него към Старо Чикаго, за да спася останалите. Всичко се върна и пак ми напомни какво бях изгубила. Онзи застинал в пълния мрак миг, когато Зиик най-сетне се наведе и ме целуна, беше завинаги запечатен в паметта ми и никога нямаше да избледнее. Виждах го и сега, как стои до мен, толкова ясно, колкото ясен може да бъде един спомен, сините му очи сияят от надежда и решителност. И аз разбрах защо исках да дойда тук. Посегнах назад и откачих веришката от врата си. Извадих я и малкото сребърно кръст, че мина над главата ми. Откопчах я и нежно я положих на надгробния камък. Пръстите ми се задържаха на блещукащия метал. С Богом, Зиик. После се върнах при двамата вампири на тротуара. Чакала поклати глава, но тъмните очи на Канин не се откъсваха от мен, състрадателни и оценяващи. Приключи ли? Попита той нежно и аз кимнах. Да. Хвърлих последен поглед към църквата и призрака на спомените там. Видях сребърен проблясък в мрака и се извърнах. Да вървим. Приключих тук. Тръгнахме пак към главния път. Никой, дори чакала, не продумваше, оставяха ме на мислите ми и на настоятелните, вихрещи се спомени, които отказваха да ме напуснат.
Няколко пъти едва не се върнах обратно. Онова кръстче беше последната ми връзка с Зиг, единствената част от него, която имах. Но аз все пак го оставих на камъка сред пустото гробище. Не можех да живея в миналото. Зиг вече го нямаше. Трябваше да продължа напред. Когато минахме между две мъртви коли и пътят се простря отново пред нас, внезапен рев на двигател разкъса тишината. Аз се сепнах и зърнах проблясък през пелената на снега. Червените задни светлини на два мотоциклета просветнаха между колите и изчезнаха. Следите от гумите им се стряваха в снега и се губеха от поглед в мрака. Воят на двигателите отекна над сградите и заглъхна. Извъртях се към чакала. Това бяха бандити. Възкликнах почти обвинително. Той вдигна снисходително вежда и присви очи. Защо са тук? Какво искат? Кралят на бандитите се усмихна спокойно. Защо си мислиш, че са от моите, сестро? Защото сме на два дни път от Старо Чикаго? Защото това е градът, в който ви нападнаха предишния път? Продължи да ми се подиграва той и аз се намръщих. Не се прави на невинен, тези бяха от твоите. Какво искат? Нямам представа, отвърна той нехайно. Надали са се отбили за чай и сладки приказки, нали? Не си ли техен крал? Нямаше ли поне да се опитат да поговорят с теб, ако знаеха, че си тук? Чакала изсумтя. Стига, сестро. Моите слуги не са глупаци. Ако ти беше торба с кръв и видиш трима вампири да вървят към къщата ти, какво щеше да направиш? Да поспреш за раздумка? Ще бягаш като подпалена? Поклати глава. Моите слуги, ако бяха от моите, направиха каквото винаги правят, спасиха си нещастните задници. И правилно. Не искам да се сближават с вампири. Доста се потрудих да ги наплаша добре и ще съм ти благодарен, ако не прецакаш всичко. Моите бандити не биха се мотали тук и да чакат да ги изядат. Аз съм техен крал, а не другарче. Така че, да, видяхме двама с мотори, и те се ометоха. Какъв е проблемът? Ами просто. Исках да кажа. Замълчах в бесена. Знаех, че нещо не е наред, но не можех да го определя. Канин обаче заговори зад мен. А обичайно ли е двама от твоите хора да обикалят някой град, за да проверяват за вампири? Попита той. И то да изберат точно този град, през който трябва да минем, за да стигнем до Старо Чикаго? Чакала свира мене. Може би. На кого му пука? Не ме гледай така, старче. Не мога да чета мисли. Не знам какво си мислят те всяка секунда. Това бяха просто две торби с кръв. Какво ще направят? Не знам, рече Канин, тъмните му очи се извърнаха към пътя. Но мисля, че трябва да внимаваме. Нищо необичайно не се случи тази нощ. Не срещнахме повече бандити на пътя, не чухме рев на отдалечаващи се мотоциклети, изобщо не срещнахме никакви хора. Пътят към Старо Чикаго беше какъвто е бил винаги, тих, студен и мрачен. Виеше се през гори и изоставени градове, покрай скелети на къщи и древни останки от коли, заровени в снега. Преди зазоряване се разделихме, за да се заровим в замръзналата земя, защото Канин внезапно реши, че не трябва да оставаме на повърхността. Заспах в тъмния си гроб притихнала, потънах в сън без сънище необезпокоявана и на следващата нощ се надигнах отново в един застинал и студен свят. Беше спряло да вали, но през деня снегът се беше превърнал в суграшица и сега всичко бе покрито с тънък слой лед. Изтърсих пръста от косата и дрехите си и спрях за миг, за да открия Канин и Чакала чрез кръвната връзка. Не бяха далече. Върнах се през дърветата, докато не открих пътя и видях Чакала, облегнат на едно изсъхнало. Той вдигна вежда, но не помръдна. Къде е Канин? Попитах аз и се огледах за господаря вампир. Кръвната връзка ми позволяваше да почувствам посоката и дори ми подсказваше, че не е далеч, но не ми показваше какво прави. Чакала свира мене. Не знам повече от теб, сестро. Старото копеле тръгна натам, той кимна към едно възвишение до пътя, но, разбира се, не ми е казал какво ще прави. Може да преследва катерици, за да си направи огърлица от топките им. Чакала изглеждаше съвсем спокоен и не помръдваше от дървото. Ако си толкова любопитна, защо не го попиташ? Да, ще го попитам. Последвах кръвната връзка и се изкачих по заснежения хълм. Криволичех между дърветата, заобиколих една изгнила хижа и го открих. Стоеше с гръб към мен до завой на пътя и високият му внушителен силует се очертаваше на фона на снега. Канин. Отидох до него, не очаквах да ми обърне внимание, но знаех, че ме е усетил.
Той наистина не се обърна и продължи да се взира в пътя с неразгледаемо изражение. Вгледах се в мрака, но не видях нищо необичайно. Какво гледаш? Не зная, отвърна той, усетих подозрение и лек гняв в спокойния му тон, нещо, което не бих доловила преди месец. Господарят вампир се взираше с присвити очи в извиващия се път. Усещам, че ни наблюдават. Смръщих се. Пътят и гората около него бяха пусти. Нищо не помръдваше, не се чуваше нито звук, нямаше следи в снега, освен нашите. Бесни ли? Канин поклати глава. Не. Бесните няма просто да наблюдават от гората. Щяха да ни нападнат досега. Тогава бандити. Вероятно. Макар че не съм сигурен защо ни преследват. А и не подушвам хора наблизо. Усмихнах се. А може би си станал малко параноичен след предишната нощ. Той най-сетне ме погледна, леко развеселен. Никой не може да оцелее няколко века без малко параноя, каза той и леко изви устни. Но вероятно си права. Така или иначе нищо не можем да направим. Да продължаваме. Щом стигнем до Старо Чикаго, със сигурност ще намерим отговори. След няколко часа пътят се разшири и се превърна в магистрала, а сградите около нас вече бяха повече и по-големи. Наближавахме града. Според чакала ни оставаше още ден път до Старо Чикаго, макар че бяхме излезли от пущинака и навлизахме в предградията. Плетеницата от дървета и храсти сега поглъщаше къщи, магазини, пътни табели и някога празната магистрала бавно започна да се задръства от коли. Поне от едната страна. Другата, която водеше към Старо Чикаго, беше напълно пуста. Вече бях виждала това, безкраен поток от мъртви, смачкани превозни средства. Хиляди хора се бяха опитали да избягат едновременно от градовете. Вгледах се в колите и потиснах тръпка. Сигурно е било истински хаос. Колите се бяха смачкали една в друга, някои лежаха на една страна или на покривите си. Скелет се подаваше наполовина от счупено предно стъкло, проснат на заснежения капак. Почернялата коруба на микробус лежеше преобърната в канавката, а малка кокалеста рука посягаше към разбития прозорец, като че ли да се освободи. Канин и чакала вървяха, без да поглеждат колите и страховитото им съдържание. Предполагах, че Канин бе живял толкова дълго, че вече нищо не можеше да го изненада или разстрои. А чакала не би се загрижил за куп мъртви мръвки, както елегантно би се изразил. Зачудих се дали някога това ще се случи и с мен, дали след като съм живяла много, много дълго, гледката на масова смърт и разрушение няма да ме впечатлява. Пред нас над реката от коли зееше устата на тунел, огромна черна дупка на склона на хълм. В него беше тъмно като в рок и макар че вампирското ми зрение позволяваше да виждам и в пълен мрак, не успях да зърна края му. Но оттам се излъчваше нещо, което ме накара да спра насред крачка. Тихо и невидимо, но не можех да го сбъркам. То събуждаше моя демон и караше глада да се размърда неспокойно и да разлее болка из вътрешностите ми. Миризмата на кръв. На много кръв. Миризма на прясно пролята кръв, която идваше някъде от чернотата. Забързах напред и настигнах Канин и чакала при входа на тунела. Те се взираха предпазливо в мрака, макар че вероятно гладът измъчваше и тях. Хеме, изсумтя чакала, кръстоса пак ръце и се втренчи в тъмното. Интересно. Когато минавах последно от тук, в тази част на пътя не живееше никой. Моите хора бяха избили всички в радиус 40 км от Чикаго. Вгледах се в тунела и се опитвах да игнорирам познатата болка. Мислиш ли, че има някой вътре? Дори да има, ако се съди по миризмата, червата им са пръснати по земята. Чакала изсумтя и изкриви устни от отвращение. Там не е останало нищо живо, сестричке. Не бих хранил надежди. От тъмното изкънтя писък и аз изръмжах в отговор. Някой е в беда, изсъсках на двамата вампири и измъкнах катаната. Майната му. Влизам. И без да чакам отговор, хукнах към тунела. Пътят през него беше още по-задръстен от коли. Те изпълваха и двете ленти, някои преобърнати настрани и смазани в стените, явно в бързината на бягството. Запровирах се през тях, понякога дори се налагаше да се катеря по капаците и покривите им, за да продължа. Веднъж се наложи да се провре под огромен камион, който препречваше и двете платна. Чувах чакала и Канин зад мен, чакала тък му обясняваше, че съм била истински трън в задника, но аз се съсредоточих върху усилието да продължа напред.
В този мрак, в това затворено пространство, миризмата на кръв беше много силна и се бе просмукала във всичко, нямаше как да усетиш нещо друго. Гладът вилнееше в мен, но аз продължавах да го удържам, решена да запазя контрол. Когато откриех източника на писъка, нямаше да му се нахвърля и да го разкъсам като диво животно. Макар че надали щеше да има значение. Когато стигнах до мястото, където миризмата на кръв беше най-силна, лабиринтът от коли внезапно се разреди. Озовах се на малко открито пространство, няколко коли оформяха кръг около мен, сякаш нарочно бяха преместени или избутани настрани. Миризмата определено идваше от тук. По земята имаше локви прясна, още не съсирена кръв, но нямаше тела и никакви следи от влачене. И все пак бях сигурна, че писъкът дойде от тук. Странно, помислих си и тръгнах да огледам локвите, като държах глада под контрол. Не бива, казвах му, да лочим кръв от земята като някакво бездомно куче. Прясна кръв без тела. Къде? Нещо топло капна на лицето ми. Затворих очи, овладях се и погледнах нагоре. Бяха трима. Двама мъже и жена висяха от тавана на тунела свързани на гърба ръце. Олюляваха се обесени за шиите. Телата им бяха разпорени, изкормени от врата до чатала и вътрешностите им се изливаха от коремите като розови змии. Целите лъщяха от черна кръв, която изпълваше въздуха звоняте на смърт. Отдръпнах се и едва не налетях на чакала, който се появи сканин от лабиринта от коли. И двамата се втренчиха в телата. О, подяволите! Изсумтя чакала и поклати глава. Това с обесването вече стана банално. Дъртата от качалка губи вдъхновение. Не е бил сарен, прошепна Канин, когато се обърнах към него за отговори. Това е направено наскоро. Тази нощ. Някой е искал да го видим, те знаят, че ще минем от тук. Огледа мрачно тунела. Трябва веднага да се махаме. Кухо металическо дрънчене отекна някъде напред. А от онова, което последва, косата ми настръхна. Писъци и вой, дращене на ногти по метала и асфалта, воня на мърша, смърт и гнило се просмука сред силната миризма на кръв. Бесни. Изръмжах аз и се втурнах назад към Канин и чакала. Бяха много. Виждах белите им мършави тела, които прескачаха колите, пързаляха по покривите и се плъзгаха под гумите с съскане и писъци. Бяха озверели от миризмата на кръв и връхлитаха право към нас. Назад. Нареди Канин и се отдръпна от кръга между колите. Те ще спрат, когато стигнат до труповете и ние ще ги заобиколим. Но внезапно ни смразиха писъци и вой от друга посока. Още ококорени бесни с разпенени усти се спускаха към нас от към колите. Бяхме в капан. Чакала изръмжа и измъкна брадвата, а аз завъртях катаната, когато ордата приближи. Писъците им отекваха в тунела в оглушителна какофония. Но този път не бях сама, сега Канин и чакала щяха да посрещнат редом с мен чудовищата, които се катереха по колите и пъплеха към нас. Разсякох първия бесен на две, извъртях меча и обезглавих следващия. След това настана хаос, пищящи бесни, посягащи ногти, штракащи зъби, безкрайна вълна от бледи тела, които се хвърляха към мен. Движех се по инстинкт, въртях се от един нападател към следващия, а острието танцуваше в ръцете ми. Рев зад мен ме накара да се обърна. Чакала стоеше в центъра на гърчеща се купчина бесни и няколко мършави чудовища се бяха вкопчили в гърба му, хапеха го и деряха. Той замахна с брадвата към напиращите, отблъсна ги, но още се нахвърлиха и започнаха да го повличат надолу. Лицето му беше опръскано с кръв, яката и вратът му бяха почервенели. Изръмжах и се спуснах към него. Забих меча в един от вкопчените в раменете му бесни и той се свлече на земята. Чакала продължаваше да се сражава с прииждащите чудовища, а аз сечах тези по гърба му, за да го освободя от купчината. Не виждах никъде Канин, но господарят вампир беше по-силен и по-смъртоносен боец от нас. Той можеше да се погрижи за себе си. Докато посичах и последния бесен, вкопчен в чакала, нещо ме удари в гърба, изпищя в ухото ми и заби кривите си ногти в гърдите и рамото ми. Извиках и се свлякох на колене, но след миг тежестта изчезна, чакала беше сграбчил бесния за врата, завъртя го и разби главата му в прозореца на една кола. После отблъсна още едно тяло, което се хвърляше към мен, погледна ме със свирепа усмивка и ми подаде ръка. Хайде, сестричке! Ставай! Не сме приключили с копелетата. Хванах го за китката и той ме издърпа нагоре. Бесните още прииждаха, озверели от жажда за кръв, но пълчището намаляваше.
Зърнах с периферното си зрение Канин, обграден от бледи тела. Той плавно обезглави един бесен, чудовището се свлече като кукла с прерязани конци, а главата му се търкулна под гумите на близката кула. Рамо до рамо с чакала, аз си проправях път с меча през остатъка от ордата, трошах черепи и прерязвах вратове, докато и последното чудовище не беше повелено, брадвата на чакала се вряза в лицето му, а моят меч го посече на две. То падна потрепващо на земята, пред смъртният му писък скоро секна и тунелът отново потъна в тишина. Е, беше забавно. Чакала свали брадвата, направи гримаса и приведе рамене. Пълтото на гърба му беше разкъсано от ногтите на бесните, но раните по лицето му вече заздравяваха. Очите му светеха страховито, когато огледа касапницата. Някой друг да има чувството, че това беше засада? Канин се върна при нас, тънкият кинжал вече беше изчезнал от ръката му. Да вървим, нареди той рязко. Не бива да оставаме тук. Бързо. Спуснахме се през лабиринта от коли, докато не излязохме от тунела. Още един камион блокираше изхода, вратите отзад бяха отворени и разкриваха празната карусерия. От нея се носеше смрад на бесни, а две следи от мотоциклети се виеха по пътя и изчезваха в нощта. Така значи, прошепна чакала и извърна поглед от камиона към празното шосе пред нас. Колко интересно! Изглежда, все пак е било засада. О! Някой ще умре. Много болезнено. Той срещна тъмния поглед на Канин и присви очи. Старче, ако сега речеш нещо от рода на нали ти казах, ще търсите начин да влезете в Старо Чикаго без мен. Канин замълча, но аз се взирах в следите, които изчезваха зад завоя. Защо твоите хора ни нападат? Обърнах се към чакала. Мислех, че ги контролираш. Той се изхили. Ако знаех защо, сестричке, нямаше да съм тук. Очите му просветнаха. Но можеш да си сигурна, че ще стигна до дъното на тази история. И тогава предателските копелета ще съжаляват, че са се родили. Погледна към нас и изви устна. Вие може да заобиколите, ако искате. Търсете психопата. Но аз се връщам в моя град, за да разбия няколко глави, докато не си спомнят кой е техният крал. Не, отвърнах веднага. Няма време да заобикаляме. Погледнах Канин, който мълчеше, и продължих по-твърдо. Трябва да настигнем Сарен, не можем да се отклоняваме. Старо Чикаго е единственият ни шанс да наваксаме. Ще намерим мотори, докато чакала разбива глави, и ще продължим към Едем. Но не можем да върнем сега. Съгласен съм с теб, Алисън, каза Канин. Огледа пътя зад нас и следите в снега. Лицето му стана още по-мрачно. Ако най-прекият път към Едем минава през Старо Чикаго, тогава продължаваме натам. Но трябва да сме много предпазливи, защото, изглежда, хората там ни искат мъртви. О, не се тревожи за това, старче, изрева чакала и в гласа му ясно се чу страховитото обещание. Това няма да е задълго. Глава 5. Стигнахме до покрайнините на града късно същата вечер. Бях забравила колко огромен е Чикаго, дори предградията, които водеха към него, сякаш продължаваха вечно. Километри пусти, притихнали улици, гниещи къщи и коли в канавките, паднали на платното улични лампи и знаци. Последния път, когато минах от тук, карах откраднат мотоциклет и не обръщах много внимание на всичко около мен. Бях се концентрирала върху управлението, усилието да избягвам препятствията. И върху човека, който седеше отзад и ме прегръщаше през кръста. Хвърлих поглед към чакала, който вървеше до мен с страховито изражение. И за един кратък миг омразата отново проблесна. Той вероятно не мислеше за случилото се онази нощ, когато навлязох в неговата територия и сигурно не му пукаше. Но аз помнех. Писъците на Даран, когато чакала го хвърли в клетката и остави бесния да го разкъса за демонстрация. Спомних си и как се сражавах с армията от бандити, за да спася хората на Зиик, а после подпалих сградата, за да избягаме. И, разбира се, схватката на върха на кулата на чакала, където за първи път се изправих пред моя кръвен брат и той едва не ме уби. Чакала видя, че го гледам, и вдигна вежда. Какво ме зяпаш? Обърнах се отново към пътя. Нищо. Да бе, той задържа поглед на мен. Мислиш си за Старо Чикаго и последното ти идване тук. Спомняш си всички онези забавни моменти, когато избивах твоите хора, измъчвах ги и ги хвърлях на бесните, ех, добрите стари времена. Присви очи. Не се опитвай да отричаш, сестричке. Изписано ти е на лицето.
Озъбих му се и се изкуших да извадя меча и да го забия в ухилената му уста. Ти никога ли няма да млъкнеш? Да, мисля за старо Чикаго и какво копеле беше, когато те видях за първи път. Чудя се защо изобщо говоря с теб сега, а не взема да ти отсека тъпата глава. Отдавна трябваше да направим реванша. Сестро, засегнат съм, подигра ми се чакала и сложи ръка на гърдите си. Аз не го помня така. Аз помня как открих своя кръвна роднина. Помня, че и предложих да споделя всичко с нея. Защо? Ами защо не? Тя беше сносен боец, а аз вече се отекчавах от компанията на безмозъчните си слуги. Можеше да е забавно, но не. Гласът му стана по-твърд. Спомням си, че лекът за беса беше почти в ръцете ми след десетилетия търсене и планиране. И тогава моята собствена сестра загърби лекарството, загърби края на тази чума, за да спасява някакви жалки човеци. Ти ме прободе с кол и ме хвърли през прозореца. Ти вече беше взела решение, отвърна чакала напълно сериозно. Нямаше да те разубедя, ти избра страната на торбите с кръв. Така че, да, опитах се да те убия. Защото ти се набърка в нещо, което подготвях от години, без дори да осъзнаваш какво застрашаваш, и го унищожи. Присви очи и стисна мрачно устни. Щях да сложа край на беса, сестро. Ако онзи дъртак беше открил лекарство, щях да го споделя. И аз като всички искам бесните да изчезнат. Но тогава наминати и беше толкова загрижена за спасението на неколци на човеци, че не можа да видиш по-голямата картина. Ако ме беше оставила да довърша започнатото преди години, щяхме да избегнем всичко това. Сарен никога нямаше да се здобие с вируса, сега нямаше да е на път да унищожи Едем, а твоето жалко малко човече щеше да е още живо. Изревах, извърнах се към него и замахнах с меча към гърлото му. Но той срещна главата на брадвата със звън. Озъбен, чакала завъртя брадвата пред лицето ми, аз се наведох и се разминах на косъм с широкото окървавено острие. Чу се още един звън и ние се втренчихме един в друг над кръстосаните оръжия. Стига! Канин ме сграбчи за яката и ни раздели. Господарят вампир лесно отблъсна чакала с една ръка, докато стискаше палтото ми с другата. Стига толкова, заповяда той с стоманен глас. Престанете! Нямаме време за това. Чакала се освободи от хватката му и отстъпи назад, като ми се хилеше. Аз изръмжах озъбена, предизвиквах го да каже нещо, но той просто отмина. Гледах след него през червена пелена от гняв. Копеле, гадно, непоносимо, коварно копеле. Ако светът не беше толкова противно място, вече щях да съм го разкъсала. Алисън, престани, каза Канин и сложи ръка на рамото ми. Треперех от ярост и стисках дръжката на меча, за да потуша гнева и да го прогоня отново в мрака, от който беше дошъл. Канин изчака с мен, държеше ме леко, но стабилно за лакътя, докато не се овладях. Когато гневът поутихна, аз прибрах катаната, но още усещах тежкия поглед на господаря вампир. Добре съм. Вече бях ядосана на себе си. Съжалявам. Чакала отново се прояви като гадняр. Не биваше да му позволявам да ме вбеси. Канин пусна ръката ми, но не помръдна. Какво ти каза? Ами, че аз съм виновна, задето сега преследваме Сарен. Ако не съм била отишла да спасявам онези хора в старо Чикаго, нищо такова нямало да се случи. Джеб щял да открие лекарство, Сарен нямало да пусне вируса. А Зиик щял да е още жив. Канин мълчеше. Снегът пак започна да се сипе, леки снежинки се носеха от небето и се вихреха около нас. Вярваш ли в това? Попита накрая вампирът. Вече не знам в какво да вярвам, Канин. Отметнах косата от лицето си и пак се обърнах към пътя. Сякаш всяко мое решение, всеки мой избор, накрая някак се стоварва отгоре ми. Каквото и да правя, става все по-лошо. Може би. Преглътнах с усилие. Може би наистина съм виновна. Че Зиик умря. Може би целият проклет свят ще загине заради мен. Канин се изсмя и аз едва не припаднах от изненада. Твърде млада си за такова бреме, Алисън. Ако ще сипем обвинения, нека се върнем още по-назад, преди дори да се родиш. Нека се върнем във времето, когато вирусът и бесните бяха създадени. Аз сведох смутена глава. Аз нямах предвид нищо такова. Знам, въздъхна господарят вампир. Но ако ще говорим за избори и съжаления, случилото се не може да се поправи. А като живеем в миналото, не променяме нищо. Така само ще се докараш до лудост. Той въздъхна отново, сякаш носеше бремето на целия свят на плещите си.
Повярвай ми. В мрака прогърмя изстрел. Аз подскочих и се напрегнах, докато изстрелът отекваше над покривите. Звучеше сравнително близо. От шумя, но бързо беше последван от познат яростен рев. Чакала. С Канин хукнахме натам, вятърът довяваше миризма на дим и кръв. Проправих си път през бурените между две сгради и видях брат си на пътя. Седеше до една кола, а брадвата лежеше на земята до него. Той притискаше гърдите си с ръка. Асфалтът около него беше опръскан с кръв, а чакала се беше озъбил от болка. Хукнах натам и коленичих до него. Миризмата на кръв беше навсякъде, но не виждах рана, докато той не отпусна ръка. Точно под ключицата му на пълтото имаше малка дупка, колкото петаче. Не изглеждаше достатъчно голяма, за да е изтекла толкова кръв. Докато чакала не се отпусна напред и видях изходната рана. Потреперих, когато Канин дойде при нас и тъмните му очи спряха на огромната дупка в гърба на чакала, беше почти колкото и умрука ми. Зарастваше, но знаех, че сигурно боли. Канин присви очи и се вгледа през счупеното стъкло към улицата. Къде са? Прошепна той и аз предпазливо надникнах иззад капака на колата. Пак гръмна изстрел, нещо удари колата на сантиметри от лицето ми и изби искри от метала. Потрепнах, свих се отново зад нея, а чакала се изсмя напрегнато. Не бих надничал така, сестро, рече той през зъби. Ако те прострелят с пушка в главата, няма да умреш, но ще имаш страхотно главоболие. Той изкриви лице и се отблъсна от колата, като остави тъмно петно след себе си. Мисля, че копелето е в онази къща, кимна към двоетажна руина в края на улицата. Стреля от прозореца на тавана. Очите му блестяха и той оголи зъби в злобна усмивка. Страхливо жалко лайно, нали? Рискувах да надникна през струшения прозорец на колата и зърнах проблясък на метал в малкото тъмно прозорче точно под покрива на къщата. Добре, рекох, щом се върнах назад. Знаем къде е. Как ще минем, без да ни направи на решето? Да минем ли? Изсумтя чакала. Смяташ, че ще се промъкнем по край нашия приятел с пушката и ще продължим щастливо по пътя си, колко сладко, сестричке. Аз обаче в момента съм малко гладен и доста вбесен. Възнамерявам да му набутам пушката толкова дълбоко в гърлото, че да штръкне от задника му. Значи ще нападнем къщата на този откачен, докато той ни държи на мушка. Не ми се струва кой знае какъв план. А какво искаш да направим? Да му предложим карабинки и да го помолим да спре да стреля по нас? Канин въздъхна, надигна се и с един поглед обхвана улицата, колите и къщата. Аз ще ви прикривам, каза той спокойно. Вие продължавайте приведени. Ще се срещнем на тавана. Той излезе на улицата и мигновено изгърмя изстрел, който струши стъклото на един камион зад нас. Аз потрепнах, но Канин продължи да върви, черен силует на фона на снега и колите. Движеше се като сянка, потъваше и изникваше от мрака, винаги видим, ала понякога единствено като вихър. По улицата отекваха изстрели, куршумите избиваха искри от метала, но сякаш не можеха да достигнат вампира, който продължаваше спокойно по пътя си. Чакала ме удари по ръката и нареди. Стига си зяпала. Без да обръща внимание на кръвнишкия ми поглед, кимна към улицата. Хайде, докато старецът му отвлича вниманието. Хукнахме приведени и се стрелкахме зад всяко прикритие. Човекът, който и да беше, продължи да стреля, но не по нас, макар че след първите няколко минути вече нямах представа къде е Канин. Каквото и да правеше той обаче, явно вършеше работа. Стигнахме до вратата на полусрутената къща и се шмугнахме вътре. Пушката лаеше някъде над нас. Чакала се промъкна напред със светнали от ярост жълти очи, но спря. Нещо тук не беше наред, но не знаех какво. Предпазливо последвах чакала през къщата и се напрягах, щом минавахме по край старите, пълни с прах, отломки, струшени столове и гниещи мебели стаи, останки от едно отминало време. Страхувах се от засади, но стаите бяха пусти и чакала бързо продължи напред. Олющено разнебитено стълбище водеше до третия етаж и ние тъкмо поехме по него, когато над нас изкънтя изстрел, последван от порой проклятия. След миг се чуха стъпки, един човек се появи в края на стълбището и се втренчи около корен в нас. Беше облечен с прашен кожен панталон и стискаше дългото дуло на пушка. Той изпсува отново и бързо се обърна, за да избяга, но чакала изрева и се втурна след него. Сграбчи го за врата и го отлепи от земята. Ах, ама къде си мислиш, че отиваш?
Влезе в таванското помещение и запрати човека към стената с такава сила, че отвори дупка в мазилката, а мъжът се свлече замаян на пода. Чакала се надвеси над него, очите му бяха ужасяващи. Аз пък си мисля, че ще седиш тук и ще ми обясниш какво, по дяволите, става, преди да съм ти откъснал някоя важна телесна част. Ако ми кажеш веднага, може и да започна с главата, а не с ръцете. Зърнах тъмен силует въгъла до прозореца. Канин гледаше безстрастно. Зачудих се как се е озовал тук, без да го прострелят. Но това беше Канин. Още много неща не знаех за него. Мъжът из стена и посегна немощно за пушката. Чакала изръмжа, сграбчи го за гърлото и го блъсна в стената. Принудих се да не се намесвам. Знаех, че Чакала сигурно умира от глад и е на ръба да изгуби контрол, раната още леко кървеше и блещукаше на гърба му. Но той се усмихна гадно на бандита и заговори с страховит, но съвсем овладян глас. Попитах те нещо, слуга, каза спокойно кралят на бандитите, макар че зъбите му се бяха издължили. И търпението ми в момента е доста оскъдно. Ако не искаш да ти откъсна ръцете, започвай да говориш. Защо ни нападна? Кой е замесен? Някаква недоволна клика ли е, или на целия град му е омръзнал животът? Човекът се задави и започна да дърпа безрезултатно ръката, която стискаше гърлото му. После внезапно вдигна блеснали от болка и страх очи към краля на бандитите и се изхили дрезгаво. Ти вече не командваш. Чакал, процеди той с дързостта на умиращ. Обеща ни безсмъртие. А така и не ни го даде. Е, сега имаме нов крал. Той се съгласи да превърне онзи, който те убие. Изстинах. Така значи. Продължи Чакала, гласът му стана тих и ужасен. И този нов крал има ли си име, или трябва да отгатна? Той каза. Че ти знаеш кой е, задави се пак мъжът. И да идеш да го намериш. В потопения град. Закашля се и вдигна ръце. Едната беше празна, но другата стискаше метална кутия. Отвори я и разкри малък пламък. После погледна към краля на бандитите и пак се усмихна. Ако стигнеш до там. Канин се изправи до стената. Джеймс. Започна той, но беше твърде късно. Мъжът отвори пръсти и предметът, какъвто и да беше, падна на пода. Няколко неща се случиха едновременно. Щом пламъкът падна от ръката на бандита, Чакала отскочи назад и се хвърли към стената. Внезапно освободено, тялото на мъжа се стовари на пода почти едновременно с металната кутия. Последва съскане. И огнена вълна изригна от малкото пламъче, втурна се по пода и по стените и превърна стаята в истинска пещ. Пламъците погълнаха човека на пода, който закрещя и се замята от болка, защото дрехите му се запалиха. Едва го чувах. Ужас се надигна в мен, ослепяващ и всепоглъщащ, и аз се озърнах диво в търсене на спасение. Стените вече бяха покрити с кълбящи се оранжеви пламъци, които пръщяха и посягаха към мен. Усещах адската жега с студената си кожа, изсъсках и се свих назад. Трябваше да се махна от тук, но нямаше къде да ида. Навсякъде виждах единствен огън. Алисън. Нещо ме сграбчи за ръката, докато стоях вцепенена от паника. Успокой се, каза ми Канин, аз изръмжах и опитах да се отдръпна. Чуй ме. Не можем да минем по стълбите, долните етажи горят и трудно ще стигнем до вратата. Трябва да скочим през прозореца. Прозореца? Погледнах към отсрещната стена, към отвора, от който беше стрелял човекът. Едва го виждах през мятащите се пламъци и се свих отново назад. Сигурно се шегуваш. Не, отвърна безмилостно Канин. Няма друг начин. Чакала вече скочи. Трябва да го последваме, иначе с нас е свършено. Пламъците ревяха около мен и изпълваха ума ми, всичко пред очите ми се сля в оранжево и червено. Не можех да мисля, почти чувствах как кожата ми се бели от костите, почерняла и покрита с мехури от жегата. Ако не беше ръката на Канин, която стискаше моята, щях да избягам, макар че не знаех накъде. Мислех единствено как да се отърва от пламъците. А Канин искаше да скоча право през огъня. Не мога, отвърнах и оголих зъби от страх. Няма да успея. Трябва. Ще съм точно зад теб. Канин. Алисън. Той ме хвана и за другата ръка и ме принуди да го погледна. Почувствах как гласът му отеква през мен, тиха, осезаема вибрация. Довери ми се. Прехапах устна и стиснах здраво очи, за да блокирам пламъците. Можеш да го направиш, продължи Канин със същия успокояващ тон.
Фокусирах се върху гласа му и игнорирах рева на огъня около нас, жегата гореше лицето ми. Огънят няма да те докосне. Ще свърши за секунди, но трябва да си бърза. Готова ли си? Преглътнах, стиснах юмруци, отблъснах страха и кимнах. Тръгвай, каза Канин. Аз се обърнах и хукнах към стената от пламъци. Те се издигаха пред мен ужасяващо ярки, посягаха и пръщяха на вятъра. За секунда едва не се отказах, вампирските ми инстинкти запищяха да спра, да се извърна от най-страшния ни враг, след слънцето. Гласът на Канин отекна в главата ми, подтикваше ме да продължа. Стигнах до живата бушуваща стена и се гмурнах през огъня, като се молех да не се запаля. Последва миг на ослепяваща болка, изпепеляваща жега шибна лицето и ръцете ми. А после ме блъсна студеният зимен въздух, когато полетях от прозореца, ударих се в стрехата и паднах право в храстите долу. Изправих се с мъка и хукнах надалече от къщата. Жегата впиваше ногти в гърба ми, докато се провирах през лози и клони и най-сетне излетях на улицата. Едва когато се озовах от другата и страна, се обърнах да погледна назад. Инстинктите ме караха да избягам още по-далече. Къщата се беше превърнала в клада, огнените езици плющяха във всички посоки. Аз се паникьосах, защото не виждах никъде Канин, и се оплаших, че още е в капан горе. Но тогава една сянка се откъсна от къщата и тъмният му силует се плъзна по улицата към мен. Отпуснах се с облегчение. Ранена ли си? Попита той, когато се приближи. Поклатих глава, още опитвах да се успокоя. Лицето и ръцете ми пареха, долавях и миризма на изгоряла коса, но не бях сериозно пострадала. Още няколко секунди и щеше да стане лошо. Къде е чакала? Огледах се. Смътно си спомнях, че Канин ми каза, че той е избягал. Той скочи през прозореца още щом разбра какво става, каза Канин малко по-рязко. Предполагам, че е някъде тук. Окопитих се. Главата ми явно се бе размътила от огъня. Единствената ми мисъл беше да избягам, но постепенно започвах да се съвземам. Как така е разбрал какво става? Това беше капан, Алисън. Канин се обърна към къщата. Пожар не може да се разгори толкова бързо, ако всичко не е напоено с бензин или алкохол. Не усетих нищо, когато влязох, предполагам, вие също, но стените и подът са били напоени с нещо запалимо. Понякога е истинска благословия, че не дишаме, но не и този път. Той поклати глава, изглеждаше ядосан, на себе си или на нас, не знаех. Сигурен съм, че нашият приятел там не е възнамерявал да запали къщата, докато е вътре, продължи мрачно Канин, но когато го изненадахме, е решил, че и без това вече е мъртъв. Жалко, ако питаш мен, каза познат глас и чакала се появи от мрака. Не ни обърна внимание, взираше се в бесен в горящата сграда. Дори не успях да му изтръгна сърцето, преди да стане на дим. Гаден бързак. Ами ти. Сопнах му се аз. Зарязани там. Без предупреждение, без капка колебание. Обзалагам се, че дори не си погледнал назад, след като си скочил. И какво точно трябваше да направя? Попита ме озъбен чакала. Надуших кръвта му, беше се просмукала фризата и пълтото, и осъзнах, че вероятно умира от глад с тази рана в гърдите. Да ти държа ръката, докато скачаш през прозореца, да се върна там, че къщата да се срути на главата ми. Изхили се и продължи, ние още сме вампири, сестричке. Всеки се оправя сам. Ако аз бях в капан там горе, нямаше да очаквам ти или старецът да се върнете за мен. Явно не ме познаваш толкова добре, колкото си мислиш, казах аз студено. Защото аз щях да се върна. Наистина ли? Подигра ми се чакала и скръсти ръце. Нещо не ми се вярва. Обзалагам се, че дори не можеш да погледнеш към къщата, без да намокриш гащите, образно казано. Мисля, обади се Канин, беше вбесен, че и двамата забравяте една особено важна информация, която научихме тази нощ. Погледна към горящата сграда и светлината на огъня затанцува в тъмните му очи. А именно, кой е обърнал бандитите срещу нас и кой ни очаква в Старо Чикаго? Сарен. Тази мисъл ме накара да се напрегна и омразата припламна отново, изпепеляваща и смъртоносна, и потуши всичко останало. Не бях забравила. Сарен щеше да си плати за стореното. Само защото отказах да се превърна в демон, не значеше, че няма да го убия. Когато го намерех, нямаше да се спра пред нищо, докато не набуча главата му на меча си, а тялото му не се превърне в купчина димяща пепел.
Сарен, съгласи се Чакала и в неговия глас се долавяше опасна нотка, която говореше за жестокост и отмъщение. Добре, психопат такъв. Искаш да си играем? Ще играем. Очите му сияеха и той погледна пак към горящата къща, а на лицето му се появи безрадостна усмивка. Значи се ебаваш с моя град и хората ми, така ли? Мислиш си, че ще бъдеш новият им крал? Изсмя се и аз потрепнах. Ще избия всички до крак и ще изпепеля града, преди да ти го дам. Нека не избързваме, предупреди го Канин. Жаждата за мъст лесно замъглява ума, а Сарен на това се надява. Не можем да си позволим да потънем толкова дълбоко в мисли за възмездие, че да налетим право на някой смъртоносен капан, както стана тази нощ. Очите му пак се извърнаха към пожара точно когато от къщата се надигна рев, покривът се срути и се разлетяха въглени искри. Потреперих, а Канин продължи мрачно, сега Сарен има огромно предимство. Разполага с цяла армия и знае, че идваме. От тук нататък, ако изобщо успеем да стигнем живи до него, трябва да сме много внимателни. И готови за всичко. Срещнах очите на Чакала и той ми смигна. За първи път мислехме едно и също. Нямаше значение колко народ ще изпрати Сарен срещу нас, нямаше значение какви гадни изненади ни очакваха. Ние щяхме да си пробием път през цяла армия, ако се наложи, щяхме да ги посечем до един, докато не открием Сарен. И го унищожим заради онова, което ни отне. Тази нощ поехме по обиколен път през града. Да, искахме да намерим Сарен, дори да трябваше да изколим цяла армия, но, както каза Чакала, има повече от един начин да докопаш вампир. Бандитите вероятно наблюдаваха всички главни пътища към Старо Чикаго. Нямаше причина да не се промъкнем незабелязано и да избегнем битки из целия град. Затова Чакала ни поведе през отрупани с отломки улички и стари сгради. Каза, че бандитите не ги използват, защото не могат да минат по тях с моторите си. Освен това бесните още се спотайваха из града, факт, който открих, докато следвахме Чакала през приземния етаж на един търговски център и няколко бледи чудовища се нахвърлиха към нас от счупените прозорци. След като си пробихме път през тях, продължихме тихо по тесните пусти улици, нащрек за пазачи. Градът беше зловещо притихнал. По едно време Канин вдигна ръка и посочи към двама бандити, които се бяха надвесили над перилата на един пристан с гръб към нас. Чакала се ухили, даде ни знак да спрем и се плъзна към сенките. След няколко минути двамата изчезнаха един след друг в мрака, а Чакала се върна смърдящ на кръв и доволно ухилен. След още няколко часа стояхме на брега на Черно езеро, което се простираше докъдето поглед стигаше. Според Канин на времето то се наричало Мичиганско езеро и Чикаго се издигал гордо на бреговете му. А сега и то, и реките, които течаха през центъра на града, бяха прелели от бреговете си, за да се слеят и наводнят всичко. Но пък създаваха естествена преграда пред бесните. Присвих очи към тъмните води. Спомних си какъв беше градът на Чакала преди, плетеницата от тесни мостчета, проходи и платформи, които се кръстосваха над потопените сгради. От тук всичко си изглеждаше същото. Виждах и старата баржа в средата на реката, както и разнебитения мост, протегнал се над тъмните води. На баржата в нестройни редици бяха паркирани мотори и други превозни средства. Това беше последната спирка, преди да навлезеш в леговището на краля на бандитите. Или в леговището на един вампир-психопат, настървил се да унищожи света. Ех, дом, свиден дом, въздъхна Чакала. Или поне ще стане такъв, след като изколя всички копелета, които ме предадоха. Ще им набуча главите на колове и ще украся с тях града. Може да им пъхна по една факла между зъбите, за да ги използвам като улично осветление. Какво мислиш, сестро? Напълно в твой стил. Взирах се над водата, виждах блещукането на далечни фенери. Дори от тук личеше, че нещо не е наред. По мостовете няма никого, казах аз. Помнех, че преди те гъмжаха от хора. Сега и мостовете, и платформите пустееха. Всичко изглежда изоставено. Което означаваше, че вървим право към капан, разбира се. Къде ще е Сарен според теб? Попита тихо Канин. Той също се взираше в града с тъмните си, безстрастни очи. Чакала свира мене. Може да е само на едно място. Посочи към висок, тънък небостъргач на хоризонта. Навърха му светеше позната светлина, от която цялата настръхнах. Кулата на Чакала. Мястото, където срещнах за първи път своя кръвен брат. Там с него се бихме и той едва не ме уби.
Там бе умрял Джебедая Крос. Само в една сграда тук все още има електричество, продължи чакала, вгледан в кулата и блещукащата светлина на върха й. А и от нея се вижда всичко долу. Ако бях на мястото на Сарен, щях да ида там. Тогава там ще идем и ние. Светлината потрепваше отвъд водата, дразнеше ме и усетих как зъбите ми се издължават. Сарен беше близо. Този път нямаше да му отсека само ръката. Този път щеше да падне главата. Предлагам да сме много тихи, каза Канин с тих и спокоен глас, който се вряза в лумналата в мен омраза. Сарен знае, че идваме, и целият град ще е на щрек. Трябва да внимаваме да не ни усетят. Най-добре ще е да се оправим първо с него, а после с армията му. Ако отстраним краля им, те ще изгубят мотивация за битка с нас. Чакала изсумтя. Да се промъквам в собствения си град и да притичвам по улиците като някакъв плъх, процеди той мрачно. О, глави ще падат заради това. Ще отделя една специална алея и ще играя боулинг с черепите им. Аз се обърнах към Канин. Как ще се промъкнем? Той се усмихна напрегнато. Пътищата ще са добре охранявани, но не е трудно да се промъкнеш в един наводнен град. Колкото и да е голяма армията, не може да наблюдава цялата река. Страхотно. Явно щяхме да поплуваме.